Etica. Più destra. Etica. Започвам. Така, точно така. Ако искате си, махнете камерите, да не се виждате. Видеото няма да го пусна в интернет на всички, за да не им объркам представите за света на хората. И така. Сега, в тази среща семинар, почти спонтанна, не бях я планирала, ще отговарям на въпросите, които възникнаха във връзка с това, кои сме ние и как създаваме и халюцинираме изобщо тази действителност. Ще започна с първият въпрос, който е под видеото, и след това и останалите, които ми пратихте на лични. Така. Има ли закономерност в тази халюцинация? Ще говоря малко повече за халюцинацията след това. Има ли закономерност някаква в тази халюцинация? Например, защо съм избрала да съм човек, а не коте? Или защо виждам дървета с корени в земята, а не с крила във въздуха, например? Или защо халюцинирам определени болести за мен и други, за мен, а и други болести за друг човек? Определени за мен и други за друг човек. Някои от въпросите се припокриват или се повтарят просто. И така, започвам. Защо съм избрала да съм човек, а не коте? Халюцинирайки тази действителност, ти си избрал и да си човек, и да си коте. Пак ще го обясня доколкото мога. Ти си всичко, което виждаш. Себе си, който виждаш и усещаш. Ти си всички котета, кучета, всички животни, всички растения, скалите, всичко това си ти, морето и така нататък. Ще го обясня как, като представи си целия свят, Земята, цялата Вселена даже, това, което виждаш като звезди и планети, всичко, всичко, което се сещаш и което дори не виждаш, всичко, за което се сещаш, стаята, както казах, и къщата, в която си в момента, всичкото това си представи, че си ти. Ти си като един организъм, което е съзнание, не е организъм, не е съставен от клетки, ами едно съзнание, в което се съдържат всичките тези неща. Ти си всичко, като един организъм, пак ще кажа, който е всичко, което виждаш и за което можеш да си помислиш. И това съзнание, този организъм, си халюцинира, освен всичко, което виждаш, той си ги създава, халюцинира, не ги създава от клетка и атомче и така нататък, по този плътен начин на създаване, ами ги създава като халюцинация. И сега идва интересното. Ти, този организъм, това съзнание, което така ще кажа, държи цялата тази халюцинация, има пластове, представи си го, най-горен повърхностен пласт на създаване и разбиране, като и долни пластове, разбира се. Тези долните пластове на това човече, което си създал плътно, не са му ясни. То няма все още, може да има, но все още няма достатъчно отворено съзнание или достатъчно генерирано, акумулирано съзнание да види под пластовете, сега ще ги обясня какво имам предвид, и да осъзнае на най-дълбоките нива как и създава всичките тези същества. Още веднъж тук ще кажа, ти създаваш всичките тези същества, защото целта ти е като организъм
да се живееш във всеки един, във всичко, във всеки един вид, който може да ти хрумне, така да се каже. И то на висшето ти аз. Продължавам. Значи, тези, така ще ги кажа, по тези прикрити пластове на организма, на... те са пластове на интелигентността ти. Ти си Бог. Този организъм, това е Бог. Този организъм, който си ти, това е Бог. И всичките тези пластове на по-дълбоко ниво, в дълбочина, ти самият като организъм прикриваш как халюцинираш, как я създаваш тази действителност. Така, трябва да се съсредоточа. Затварям очите, за да си представя точно. Така, по въпроса ще започна в началото. Да обяснявам. Как така, още веднъж за котето. Например, защо съм избрала да съм човек, а не коте? Така, това го казах. Защо си избрала човек, а не коте? Ти си избрала и човек, и коте, ти си и коте. Но тук и възниква следващия въпрос. Защо аз усещам само себе си като съзнание, а не усещам съзнанието на котето или не усещам съзнанието на събеседника, който е пред мен, или на приятеля ми, или на мъжа ми? Защото мъжът ти, жена ти, приятелите ти, това също си ти. Те са този организъм също. Отново въпросът тук, най-важният поне за мене, беше да си обясня, то се вижда, то не може да се... Аз като ви го обясня логично, ще го разберете до някъде, но то се вижда, когато правиш тези упражнения да отлюпваш егото и да отваряш кутии. И така, твоето съзнание, защото ти си мислиш, ами аз съм ето тук, това е моето съзнание, ами след като мъжа ми съм аз, как той от другата страна всъщност има друго съзнание, вижда други неща, както и Поли каза, удари се, има други рани, има други болешки, има други болести, защото точно, понеже аз го създавам, аз го халюцинирам и аз съм в най-дълбоките си пластове, съм невероятно интелигентен, аз съм Бог. Аз прикривам, създавам разделеност и на съзнанието. Аз като Евелина не мога да влезна в главата на мъжа ми и да го мога, ако се развия, и да живея вместо него, защото точно отново ще кажа тази дълбока интелигентност, която е скрита за това обикновено неразвито съзнание, прави така, че да ме изтриксне, да ме излъже, че съзнанието на мъжа ми е друго съзнание. Прави тази разделеност. И как става това, точно го прикрива интелигентността на това съзнание, което съм. И ти, което си. Все още, как става точно, има предположения, но няма. За да стигна, аз искам да стигна до там, да видя, да си влизам в, така да се каже, в тялото на мъжа ми и да съм от моето си съзнание в него, обаче с неговото, да видя света с неговите очи и да мога пак да си се върна, аз почти успявам вече, да се върна в себе си. Този механизъм, как става, пак ще кажа, логично нашето съзнание, този мозък, неразвит още, в смисъл съзнанието, когато не е достатъчно акумулирано, ти не можеш по естествен начин да стигнеш до това просветление, да видиш как става. Развиеш ли съзнанието си, можеш да стигнеш. Накрая ще ви разкажа какво стана с брат ми и други неща. И така, мисля, че тук аз пак ще се връщам на тази тема. За тези скрити механизми, които съзнанието ни е скрило от нас,
Защо? За да можем като плътни хора, като халюцинирани плътности, да го държиме този свят. Да можем да живееме. Ние затова сме и непробудени в началото. Да тръгнем от тази плътност и да й повярваме. Значи, тук ще направя леко отклонение, което не е отклонение, но... Значи, ние сме едно, както казах, организъм, съзнание, което създава, халюцинира всичко, както казах. Всичко, което виждаш и за което можеш да си помислиш. Създава най-различни видове животни и дори в последните години забелязвам и чета, че учените изнамират нови видове животни. Намерили са дори, миналата година го гледах, на океанското дъно животни, които са стотици години на възраст, а не показват признаци на остаряване. Това също предполагам, че има връзка с това, че ние като човеци държиме със съзнанието си всичко така, че да има начало и край, да има раждане и остаряване и смърт. Затова тук ще вмъкна животните, с които живеем и които виждаме и така нататък. Затова също те стареят. Защото ние, като този невероятно интелигентен организъм, като Бог, това е Бог, създаваме така нещата, че да ни убеждават, че сме смъртни, че сме твърди и така нататък. Това плътното съзнание още, когато сме още неразвити. Какво? Да не си загуба мисълта. Така, още малко да видя, ако Дианчето беше написала. Защо халюцинираме определени болести за мен, а за друг други? По същият начин. Също и защо виждам дърветата с корени на земята, а не във въздуха? Ами, по същите причини, защото това Бог, това разкошно интелигентно съзнание създава нещата така, че да, за теб да бъдат логични, нормални, дървото да си е с корените в земята, както казах, създава усещането за разделеност, че ти си ти, пък мъжът ти е мъжът ти като съзнание и болестите и раните, които той има, са други точно по тези причини. Защото и той, ти, всъщност, като съзнание, искаш всичко да изживееш. Всичко. И то до безкрайност. Всякакви видове рани, всякакви видове болешки, всякакъв вид живот, като мъж, като жена, като човек с много болести, като всякакъв всичко. Това съзнание, което сме, е безкрайно, както казах. И то не в три измерения, а в безкрайно много измерения. Много е трудничко на нашето обикновено, все още недостатъчно отворено съзнание да ги осъзнава тези неща. Затова казвам, когато ние ги осъзнаваме, когато отлюстваме егото, когато излизаме от кутии и когато се научиме да живееме, както съм обяснила в едно видео, от тогава забелязах, че много скоростно започнах да се развивам. Във видеото, което ви казвам, че живея като живота ми, пускам всяко събитие отрицателно, както и положителните, взимам го и го приемам без съпротивление. Сякаш в реката на живота го взимам с мене и със спокойствие го изживявам за, като даденост, която е добра. Точно толкова добра, както и хубавите събития. Значи, трите неща, които са важни, за да си развиеме съзнанието, ще продължа с въпросите, са излизане от кутиите. Това ще го обясня във видеото с синьото стъпало на спиралната динамика. Много лесно става с тези стъпала да ги обяснявам нещата. И, значи, отлюстването от догми, от кутии, да излезеш out of the box, както казват на английски, да отлюстваш егото си, като се самонаблюдаваш, излизаш в мета и се самонаблюдаваш какво правя сега,
дай да смъкна топката, дай да видя как по-спокойно да гледам на нещата. И третото е да приемаш нещата в реката на живота с теб, отрицателните, като приятни дори дадености, като приятни дадености за живеене. Приемаш ги и си работиш, в смисъл, изживяваш си ги. Затова имат и другите, както питате всички, защо имат другите други болести, просто защото съзнанието ни, както казах, има разкошни механизми, които са, тъй да се каже, специални, за да ни заблуждават, че сме разделени. За да може да изживее всяка разновидност своя, като коте, като куче, като друг човек, с други болести, с други болешки, с друг характер. А всъщност всеки друг човек си ти. Защото пак ще кажа тук, за да не го забравяме това, ние, ти, ще кажа ти или аз, няма значение, ти си Бог, ти си един организъм, който е всичко, което виждаш, си представи, че не си ти в тялото си, ами всичко, което виждаш, цялата Вселена е твоето тяло. Всички предмети, това е твоето тяло. Маси, столове, скали, морета, океани, звезди, планети. Всичко това е твоето тяло. Това, което казах във видеото е, на което отговарям сега на въпросите, по което отговарям на въпросите, е, че понеже всичко е халюцинация, миналото ни също е халюцинация. Раждането ни също е халюцинация. Смъртта ни също си изхалюцинираме. И когато изхалюцинираме смъртта на това тяло, ти си оставаш сега, ако ме гледаш, усети как гледаш през очите си, ти си оставаш точно така това съзнание, което гледа и разбира и вижда нещата, ти си оставаш точно такъв, само че изгася, отива си тази халюцинация за този живот и след това започваш следващата халюцинация, следващия живот. Сега, доколко ти си го избираш, не знам, не съм стигнала до там още, може би някой ден ще разкажа, ако стигна, как става след това избирането на следващата халюцинация, това, което наричат реинкарнация, ти си избира следващата халюцинация. И пак ще кажа, дори няма времеви линии, те са също в халюцинацията. Няма време, това го знаеме. Не само, че няма време, ми ние може да го изхалюцинираме, да го върнеме назад, да го направиме на таймлайнове, на най-различни, не на тези, които до сега съм ги обяснявала, пък и другите ги обясняват. Времето може да има безкрайно, безброй, много измерения. И то пак е халюцинация. То не съществува. Затова всичките тези таймлайнс, за които се говори, също не съществуват. Те са част от тази халюцинация. Защото нашето тук логично съзнание се е поразвило малко и започва да търси вратички и начини. А, тук е паралелен свят, там паралелен свят. Тук има един въпрос също за паралелен свят. Ще говоря след малко. Така, мисля, че на първите въпроси на Диана отговорих. За различните болести по същия начин казах. И сега започвам с следващите. След като сме халюцинирали болестта си, как да накараме това интелигентно съзнание да халюцинира, че сме здрави? Перфектно! Това е целта ми за бъдеще. Как да го накараме да изхалюцинира, че сме здрави? Като го развиваме. Това, което казах, тези три... четири техники с новите медитации, които ще направя, да си отвориш съзнанието така,
че да можеш да имаш достатъчно концентрирано съзнание, достатъчно, както аз казвам, генерирано съзнание, че да можеш за секунди да се излекуваш, за секунди да създаваш ябълка, каквото искаш, колело, каквото искаш. Всичко можеш да създаваш. Тогава ще отпаднат парите. Ще си правиме храните само с мисъл, ще ги създаваме. Така създадах Браци. Тук сега ще ви разкажа точно за това създаване. Как стана? Значи, до тези, първо ще тръгна оттам, до всичките тези истини съм стигнала, освен чрез тези техники, чрез други, аз съм ги разказвала, техники на Андрю Холечек и на тази нова вид медитация, която развивам. Значи, така си от толкова много, когато генерираме съзнание и генерираш все повече и повече и ти, това генерирано съзнание, значи ти се превръщаш, това ти човече тук, се превръща в висшето ти аз, защото те са едно всъщност. Ти отлюпвайки люспите на егото и отваряйки кутиите, излизайки от кутиите, ти се превръщаш в висшето си аз. И когато помедитираш малко, започваш да виждаш всичко, целият този свят, свързаността между тебе и всичко останало, тогава го виждаш този организъм, че ти си един организъм, че всичко, което виждаш, си ти един организъм. И го виждаш, виждам го толкова живо, както казват на английски, vibrant. И то не е защо, че вибрира, ами е живо. Защо? Виждаш го, че е живо и тази живина точно ти казва, той като директно знание, защото ти си отворен, ти си чисто съзнание, ти си висшето си аз, ти казва, ти го осъзнаваш, тази свързаност я виждаш и осъзнаваш, Боже, аз съм всичко, аз съм един организъм, няма никой друг всъщност като съзнание на този свят и затова и това съзнание, което сме, създава различни образи, различни видове животни, различни видове хора, за да изживееш всичко и да имаш интеракция с някой. Да можеш и ти да се развиваш и да живееш. Та това исках да ви кажа. От тук тръгнах. Така ги виждам, така се виждат тези неща. Когато някой ти го обясни, както аз се обяснявам, можеш да го разбереш когнитивно, но няма и да ми повярвате. Аз и не очаквам да ми вярвате. Това не ме притеснява. Искам тези неща да са изказани, за да може хората, които вече са готови за това отваряне и искат да се отварят и да започнат истинското си развитие, а не хали-гали развитие, както аз казвам, на псевдопробудените. Продължавам с случката с брат ми. Значи, бях стигнала чрез тази медитация моя, която развивам. Така си бях отворила съзнанието, че света пак започнах да го виждам, че не е... Той е плътен, но аз започнах да го усещам вече, че не е плътен. Тръгна тази живина да се изразява. И в този момент, в който аз медитирам, мъжът ми се появява от тази ми страна точно, пред мене. Той, истински, това се случва. Той иска да ме заговори. И минава пред мене и ми прави ей така на бузата и ми пита нещо. И ми говори. И докато така ми прави, лицето му така над мене, той е 15 см по-висок, гледам му лицето, в този като транс, в който съм, в тази вибрантност, тази жива, не знам, трудно е за обяснение, в тази живина, в която се намирах в момента, виждам как изведнъж, постепенно, но изведнъж, носа на мъжа ми, както го наблюдавах, стана друг. След това се появиха други очи. И аз започнах, това става доста бързо,
да разпознавам в това ново лице, видях, че това е брат ми, близнак, който е починал преди вече 14 години. Значи, виждам вече, това става много бързо и аз, съзнанието ми започва да реагира. И аз си казах така, а, това е брат ми, Тоши, той казваше Тодор, му викахме Тоши. Тоше, Тоши. Викам, Тоше, докато казвах, Тоше, ти ли си? Лицето му съвсем се избистри в лицето на мъжа ми, излезе от едната страна е така отзад, назад и се отдели, мъжа ми си остана мъжа ми, отстрани на мен, а брат ми излезе пред мен с цял ръст на възрастта, която си беше починал, 39, горе-долу, сега не знам какво точно. Здрав вид имаше, а той преди нямаше здрав вид. Здрав вид. И с едни очи и ми казваше с телепатия, да, аз съм. Защото аз през това време с телепатия пак виках, Тоше, ти ли си? Ти ли си? И започнах на глас да говоря. И той ми вика, да, аз съм, а с толкова радостни очи, аз не мога да ги направя, защото той имаше много дръпнати такива ни очи. Да, аз съм такъв един, ма с вътрешен глас. Аз съм, аз искам да те прегърна, искам да те прегърна, но всичко ставаше вече телепатично, аз спрях да говоря. Ставаше телепатично и исках да го прегърна и така си отворих ръцете. Той мъжа ми, знае, че преживявам разни такива неща. И се шашна в началото. Аз това му го разказах, разбира се. Всичкото. И исках да го прегърна и тръгнах към него, така с ръце отворени. В момента, в който тръгнах, защото аз виждам образ ясен на фокус на брат ми и виждах, осъзнавах в момента, в който той се отдели от мъжа ми, осъзнавах, че аз го създавам в този момент. Осъзнавах, че е моя, така да се каже, мое това, от мен идва това действие, аз да го халюцинирам в момента. Но той си беше като от плът и кръв. Аз затова исках да го прегърна, защото аз си казах, ето най-после стана, създадох го и бях сигурна, че е плътен. Исках да го прегърна, в момента в който тръгнах към него, той не изчезна, а ми се дръпна леко назад, така плавничко, като Дарт Вейдър. Цак, назад. И аз опитах още веднъж, защото си помислих пак с вътрешния си глас. Но аз искам да те прегърна. И той, при вторият ми опит да го прегърна, изчезна. Аз си бях и шашната, разбира се. Аз бях в някаква невероятно състояние, шашната. И мозъка ми се опитваше с не знам колко битове в милисекунда да си обясни какво става. Той битове няма. Всичко това е халюцинация, енергия няма. Няма такива работи, които ги учиме и досега съм ги говорила и аз. Аз веднага излизам от кутиите и догмите, които съм чула от някого. Когато намеря и свържа истината от науката и от духовните ми знания, ги свържа, излизам от догми на науката, излизам от догми на каквото и да е. На квантовата физика също излезнах. Няма енергия. Колкото и да ни се иска, няма такова нещо. Всичко е халюцинация. Така, това сега ще обобща само. Някой ден, когато развиеме съзнанието си напълно, то няма никога напълно, но до там, че да можем да създаваме както аз, брат си, за секунди, но и да го задържа, ще можем всичко. Ти ще се срещаш с всеки, който си поискаш, починал или не. Ще го срещаш, ще го намериш, ще го създадеш. И ще имаш и плътни усещания, защото, както казах в това видео, в което съзнанието ни се развива, то еволюира. И един ден ще можем хем да създаваме за секунди,
Хем и нещата да са плътни, както и хората и всичко. Със сигурност, сигурна съм, че нашето съзнание, понеже е безкрайно интелигентно, ще държи така нещата, че всичко да върви като хората. То, както казах, интелигентността на това съзнание, което си на този Бог, няма край, няма никога да има. Никога. Нито развитието ни може да има край, нито интелигентността на това съзнание може да има край. Изобщо никога не може да има край. Продължавам с въпросите и като се сетя за такива други неща, ще казвам. Така че това беше отговора на въпроса. След като сме халюцинирали болестта си, как да накараме това съзнание интелигентно да халюцинира, че сме здрави? По този начин, когато го развиваме. Както аз създадох брат си, мога да си махна всяка болест, когато се изтренирам така, че да задържам това си състояние. Защото има тук, ще кажа нещо друго. Когато си в това състояние и аз го усещам, то е, няма как в момента, живея обаче в твърдия свят, връщам се в ежедневието си, виждам се с колеги, с приятели или започвам работа и това, тъй да се каже, магично съзнание, в което си живея, когато съм вкъщи и си медитирам и така нататък, то се, не се маха, но просто се изключва и то до голяма степен, за да си комуницирам нормално с хората, за да мога да го живея този живот. Но все повече се опитвам тези си способности да ги внедрявам в нормалния живот. Да ги внедрявам. Ето вчера бяхме с приятели, седнали навънка и вкъщи бяхме. През цялото време, не през цялото, но се опитвах понякога, бяхме много часове заедно. Все си казах, всичките тези хора около мене, аз ги халюцинирам, всичките те, това съм аз. Както Андрю Холечек ни дава тези упражнения, той ги дава, като гледаш действителността, да си казваш, всичко това е халюцинация. Това, което виждам, не съществува. Аз така започнах да си разклащам действителността и получавам, той това го дава за сънищата, за да можеш да имаш как се казваха, люцидни сънища. Луцидни или люцидни, не знам как се казват на български. И така, защо халюцинираме, че сме болни въобще? Ми за това халюцинираме, защото всичко, което халюцинираме, го халюцинираме така, че да ни потвърждава твърдостта ни, да ни потвърждава плътността и този твърд, скован свят, който халюцинираме. Егото много помага на това да се задържи тази плътност и да вярваме на това, че има болести. Болести няма, те не съществуват. Това още 2016-та ми се каза в това пространство I am, в което влизам. Какво е I am? Е Бог. Това идва от Библията. Бог е казал, как да те наричам, като са го попитали. Той е казал, наричай ме I am. Наричай ме аз съм. Защо? Защото ти си Бог. Аз съм Бог, ти си Бог, всички сме Бог. И така, още въпроси. Така, и защо след като аз съм ти, ти си аз, има разделение по отношение на здравословно състояние, това го казах вече. Дали въобще е халюцинация болестта, халюцинация е, или е знак за много по-голяма последваща осъзнатост. Не е знак, а болестта може, ако искаш, ако си тръгнал по този път или ако съзнанието ти е решило, ще тръгнеш чрез болестта си да се развиваш. Да търсиш истинската си същност. Както от Джо Диспенса съм тръгнала аз, чрез медитации да се издигна над себе си и да си излекувам тялото. Болести са ме принудили да тръгна да медитирам и да се развивам. От някъде тръгва все. И така.
следващите въпроси. Така. Защо халюцинираме смъртта на близките си също? Защо халюцинираме смъртта на близките си? Точно по същите причини, както халюцинираме и собствената си смърт. И защото ти като съзнание, както казах, искаш да изпиташ всичко. И то всичко до безкрай. Няма край на комбинациите на живот и на изживяване, които ти ще изживееш и искаш да изживееш. Ти не искаш, разбира се, като човече. И аз не исках брат ми да почине, но си го изхалюцинирах, че почива. И сега знам, че брат ми, това е, което ви казах, че е шашкащото се. Аз, цялото това минало, че съм имала брат, че съм имала моите родители, това също е халюцинация. Това е най-сложното за разбиране. Всичко е халюцинация. Тук ще кажа, тези знания не ни се дават, за да се впуснеме това, егото го прави, в някаква отчаяна посока. Или като ти кажа аз сега, че няма смърт, да вземеш да се самоубиеш. Няма смисъл да се самоубиеш, няма абсолютно никаква смисъл. Никакъв смисъл, защото когато се самоубиеш, ти наново след това започваш новата халюцинация. Няма смисъл изобщо да се самоубиваш. Даден ти е този живот толкова ужасяваш, колкото и да ти се струва, такъв за да го изживееш, да приемеш и да се развиеш, да се събудиш. Колкото си по-заспал, толкова по-вярваш, че този твърд живот може да не е твърд. То аз като съм през деня, когато, както казах, с много хора и задачи имам, много, не ми е трудно, но ми е пак започвам понякога дори пак да се съмнявам, абе, всичко е твърдо, но си знам. Знам си, че е твърдо, защото съзнанието, което съм, създава тази плътност и това за щастие. Това ми отвори много очите. Видях, че има учени, които изследват съзнанието, а не само материята. И са стигнали вече и те до тези отговори. Как няма да ме радва това нещо? Не само аз го виждам, има и други хора, които, както казвам, го виждат с LCD и с ДНТ, стигат до такива, но и с такива ДНТ и LCD трябва да си вече много отворен, за да, ако ги вземеш, спокойно да ги осъзнаеш нещата, които виждаш. Не си ли достатъчно отворен, егото, което е страха, ще ти прави невероятно ужасни картини. Може от страх да ги правиш. Ти създаваш, халюцинираш. Чувала съм още преди много години. Виждаш по стените паяци лазят, виждаш разни невероятни създания, ужасяващи. Това го прави егото. Затова взимайки тези вещества, те са за отваряне точно на съзнанието ти, на третото око. Не си ли достатъчно отворен и развит вече, ще живееш ужаси, взимайки LCD и такива неща. Затова разказват за ужаси. Това е също един интересен въпрос. Продължавам. Тук има нещо интересно. Затова и за халюцинацията на смъртта на близките си казах защо. Вярвам, че просто смъртта е прекъсване на времева линия. Не е прекъсване на времева линия, е спиране на халюцинацията. Както казах, може би по-осъзнатите след време ще могат да живеят в паралелни светове, но как ще осъзнават къде са точно? Значи аз вече го написах, мисля, че в групата. Ние ще можем да създадем нови светове, само когато успееме
да развиеме съзнанието си до толкова, че да можем да пуснем този. Сега този организъм, това съзнание, което си, държи доста добре този свят с потайните си механизми, скрити от нормалното ни, нормалният ни ум, го държи, държи я земята и няма да ти разреши в нормално състояние да си изхалюцинираш нова планета и че си друго същество. А това ще стане чрез развитие, чрез еволюция на съзнанието. Всичко това ще стане, ако искаме, разбира се, ако еволюираме. И, както казах, не други времеви линии, ами просто, как да ви кажа, то е много трудно за обяснение, защото с това 3D съзнание, което имаме тук, не могат да се разберат нещата. Нещата, които, така ще се развиват нещата, не по таймлайнс, ами в, както казах, в безкрайно много измерения, защото няма измерения 1, 2, 3, 5, 10, 12 и край, има безкрайно. Това също математически го доказват учените вече. Въпреки, че математиката също е халюцинация, но тя ето ни помага да стигаме до някои отговори. Много интересно. Аз просто съм шашната и си живея живота, откакто съм така. Сега, като започна новата работа, преди, ако бях с другото съзнание, ох, щях да се притеснявам, как ли ще започне, как ли ще тръгнат нещата, дали ще ме приемат колегите, как ще започне, как ще тръгнеш сега, толкова ми е леко. Знам, че всичко е една игра. Започвам работа на игра, с усмивка, с спокойствие, с тези новите медитации, тези нови, това ново състояние. Ти ставаш толкова интелигентен, на тебе ти идва, аз една специално за това медитация ще направя, толкова интелигентен, такава фантазия ти се развихря, че ти на работното си място, независимо какво работиш, защото аз там имам да пиша концепти, ще напишеш най-невероятните концепти, ако си инженер, ще създадеш най-невероятните проекти, ти ще ги шашнеш, развиваш ли се с тези медитации, които са отваряне на кутии, отлюстване от предразсъдъци. Това е страхотно за развитието ни. Продължавам. Така, след време да кажем паралелни светове и как ще се осъзнаят къде са точно. О, ти няма нужда да се осъзнаваш къде си точно, когато създаваш новите светове, защото ти ги създаваш. Ти ще знаеш къде си точно. А има неща, които аз не ги знам и не мога да ви кажа точно как ще знаем кои сме. И има още толкова неща да се откриват и аз да ги откривам и ще ги изживявам, понеже съм вече на тая тема джънки, така да се каже, което гледам да го регулирам, но ми е много интересно и затова съм джънки. И така, следващия въпрос. Така. Тук пак се преповтарят. Следващия момент, ако се удариш на ръба на масата, получаваш рани на ръката, примерно. А ако други хора се ударят, също имат наранявания, съвсем различни от твоите. Ако аз съм ти, ако аз съм масата, защо при удар в нея раните на моята и твоята ръка ще бъдат различни, както реално се случва? Точно това го обясних вече, защото съзнанието на една много дълбока, много дълбоко ниво прави така, че ти да си мислиш, че си различен, да имаш, точно за това имаш различни рани, различни болешки от гостите ти, които са се ударили и те в масата. На тебе, ако ти стане голям хематом, на тях някаква рана с кръв, съзнанието ги халюцинира тези неща. Те са толкова финно изпипани тези халюцинации, че както казах, на нашето нормално съзнание и мозъче не можеш да си ги обясниш как стават тези неща. Затова казах, когато съм в това състояние, аз ги виждам, то не ги виждаш ти, с цялото си съзнание ги виждаш, ти виждаш със съзнанието си. И имам чувство, че виждам с тялото си, когато ми се случват тези неща. Това, тази живина, която виждам, свързаността между всичко, че аз съм всичко.
Така продължавам. Защо ни боли по различен начин, казах сега. Надявам се, че ти ясно да ми стана ми ясно. То това е... това бяха, мисля, че въпросите за сега. Тук ще кажа накрая отново тези неща, тези знания, когато откриеш истината, когато стигнеш до това състояние да видиш тази живина на собствения си организъм, че всичко си ти, може, то е прекрасно усещане. Не е усещане на самота, аз съм един единствен организъм изобщо и съм сам самота. Това са мисли на егото. Егото, което сме, ги създава такива мисли. На страх, на притеснение, ми аз съм сам и сега какво? Не, ти си едно разкошно съзнание, ти си Бог, който се наслаждава на всичко, независимо какво, лошо, добро. Ти си Бог, който е създаден от любов. И още нещо ще допълня. Ти си това бяло сияние. То, трудно да се каже, защото то е едно бяло, като бяла светлина, която сме ние, която си ти. Ти си този Бог. Тази бяла светлина, от която, чрез която създаваш тези халюцинации, чрез която ги халюцинираш. И точно тази бяла светлина, която не може да се опише с нищо, съм сигурна, че това е същата бяла светлина, кълбол светлина, за което разказват хора, които са били в клинична смърт и през тунела са стигнали до една невероятно красива светлина. И някои са стигнали до там да се слеят почти с нея. Или някои се сливат даже. И след това се връщат и го разказват това нещо. Ти си Бог, тази бяла светлина, която халюцинира и създава всичко. И изпълнена всяко... Не може да се каже всяко атомче, защото няма атомчета. Толкова е изпълнена с любов. Това е самата любов. Много, както казах, тази любов не може да се обясни с нормални думи. Колко е голяма и колко е безкористна. Колко е истинска. До тази любов може да стигнеш само, отново казвам, като си отлюстваш егото, излизаш от кутии, махаш предразсъдъци и ставаш, превръщаш се в тази любов. Превръщаш се в истината. Автентичната истина. Това също става и когато започнеш да работиш над себе си, да си честен, да си автентичен, да не лъжеш, да нямаш нужда да лъжеш, да не говорим за всичко останало, да не крадеш и така нататък. Да не лъжеш, да не се правиш, че знаеш, да не се, как се казва, да се правиш на това, което не си всъщност. Да си абсолютно автентичен. Започнеш ли от там да спреш да лъжеш, дори за най-древните неща, които си лъгал и които ти се струват една малка лъжа там, няма страшно. То няма страшно, но за да стигнеш до истинското си аз, работейки с другите техники, които давам, развитието е много бързо. Много бързо. Това, което казват 20, 30, 40 години, да отидеш в манастир, да медитираш, да чакаш да стигнеш до там, можеш да стигнеш. Но тук аз, моето развитие толкова бързо препуска в последно време, че ако сметна грубо така за 2 години общо, откакто ми това първото проблясване, което излезнах в неутралност, 2 години, не повече, 2 години. Но, както казах, не само от слушане на лекции, на четене на книги, а практическа работа е важна. И така, милички, 1 час горе-долу. Сега ще спра видеото, ако искате да се покажете и да... Или не, няма да го спирам. То няма да го изкарвам в YouTube. Ако искате, се покажете и ми задавайте въпроси. Ако искате. Аз не знаех дали съм сама, но си говорих.
Не си сама, не си сама. На мен ми е интересно, като казваш за халюцинациите, примерно аз, нали, създавам теб и всички останали. Да. Другите хора, значи, като аз виждам и който си ти, както аз го халюцинирам, те създават съвсем друг образ, така ли? За тебе. Спрямо... Как за тебе? Прямо тяхното съзнание. Това, което аз виждам, да, сега, като, нали, сега аз виждам, халюцинирам таз такава, каквато си. А те, да, като се халюцинират за тях, значи си по съвсем друг начин. Тоест, такава, каквато аз те виждам тебе, само аз те виждам. Да и не. Ти ме виждаш такава, каквато ти ме виждаш. Те ме виждат с техни очи, както ти казваш, но тези техни очи, това си също ти, так, която ме вижда с други очи. Това е друга разновидност, това е друг характер, друг човек, който си също ти. Представи си ти и един друг човек, няма значение кой, сте едно тяло, един организъм. Само че това съзнание, което сте и двамата, създава това като халюцинация, това разделение. Аз да си мисля, че аз не съм Поли. И Поли си мисли, че е някоя друга. Не ми е ясно къде се припокриват. В смисъл, аз като част от Бог халюцинирам всичко, което е, което е, нали? Да. С хора, с така... Съответно, халюцинирам и другите твърди хора, така да ги кажа. Да. Добре, излиза, логически така излиза, че само моето съзнание ли на този свят, нали, Божието съзнание, абе нещо като кокошката и яйцето, се опитвам да го... Да, да, то това е най-трудно да се разбере и аз ще кажа пак защо. Единствено твоето съзнание на този свят. Няма друго съзнание. Няма. Ти си мислиш, защото съзнанието, което си е перфектно и тези, има такива потайни начини да те изработи, така да се каже. Тези потайни начини, точно за това са потайни, че ти сега не можеш да си ги обясниш и ти ме питаш, абе как аджиба, хем аз съм ти, ти си аз, обаче ти говориш и ти имаш друго съзнание. Това го казах в началото на видеото. Значи, това е пак ти, която ми говори в момента, съм аз с отделено съзнание и е направено така отделено, точно по специални механизми, които са скрити от нормалното ни логично мислене. Да, това е ясно. Така, еми те са скрити, затова аз не мога да ти ги обясня, да, но знам, че е така, защото ще стигнем, когато си развиеме така съзнанието, защото съм започнала, както си виждам лицето в другите, аз съм сигурна, че в един момент ще се, не само лицето ще го виждам, ами ще обърна съзнанието и ще видя света чрез твоето съзнание. Ако, примерно, си говоря с тебе и ти виждам само лицето, моето лице в твоето... Знаеш, разказвала съм го това. Отваряйки съзнанието си и развивайки го, един прекрасен ден аз ще разбера механизма, това го казах в началото на видеото, как аджиба от твоя страна имам друг поглед за нещата. Разбираш ли? От твоя страна как имам друго мнение за всичко. Да. Това още не знам точно как става, но това става, това разделение как става, не знам. Да, един вид да мога да изживея много неща, защото с едно съзнание само няма как, а така създавам много, нали, за да мога всичкото това да го... Да, и сега аз, която ти говоря, това си ти, който си се халюцинира, за да си обясни някои неща. Защото си тръгнала да се развиваш. Защото търсиш и ти вече отговорите на
на, как да го кажа, на ненормалните въпроси. Кой съм всъщност? Аз ли съм Бог? Аз ли създавам? А, дай да видим. Тук учените казват нещо. Там казва сад гуру нещо. То е гурото, дето е, го има видя негови. Разбираш ли, това е този точно механизъм е толкова скрит от нашето егоистично съзнание, така ще кажа, защото егоистичното съзнание е това, което разделя нещата, както казах в предишният семинар, мисля, че. Да, да. Не е лесно за разбиране, но това е точно важното. Не е лесно, точно защото чрез прикрити механизми се скриват тези истини. И пак ще кажа, те ще се отворят за нас, когато генерираме достатъчно съзнание. Тогава ти се, както аз става при мене, просто усещаш тези новини с... Имах чувството, имам чувство, че с всяка клетка от тялото си, а то не е клетка, защото и клетките са халюцинация. Просто ти го усещаш, то ти е дадено като знание. Абе, не е лесно да се обясни, но е толкова интересно, че аз съм направо на седмото небе. Ако искате, ме питайте други работи. Просто аз съм шашната, откакто видях брат си и си помислих в момента, в който го прожектирах, така да се каже, пред мене. Съзнанието ми така, мозъка ми, нали, мислите? Боже, какво е това? Това е брат ми. И започнах. Тоше, ти ли си? И той весел, щастлив. Да, аз съм. Просто... Как да ви кажа? Аз съм просто шашната и знам, че не съм луда. Все още, не знам, може и да съм луда. Но все още си мисля, че съм на правилния път, защото, както казах, не си само от собствените си. Ако нямах доказателствата на учените, а и на други, които съм ги изчела и слушала в клинична смърт, в други духовни учители и така нататък, ако ги нямах тези знания събрани, подкрепящи се едно друго, нямаше да си вярвам. Щях да си мисля сигурно, че съм някакъв вид лудост имам. Не знам. Някакъв въпрос се изписа. Извинявам се, аз излизам. Благодаря не ви на всички. Дано да има запис. Да, ще има. Да, Марин, ще излезе. Не, ни бяха повечето въпроси. Ще има запис, да. Надявам се. Ами, ако има други въпроси... Интересно ми е наистина съзнанието нашето или душа, или там, като създава този свят. Защо в края на краищата иска да слезе в по, така да кажем, долна фаза или форма? Да. Вместо обратно да разшири още повече, да. Нали, с всичко това, което е, и със свободата, което е, вместо това да го разшири и да създава такова съзнание, в което хората и, нали, това, което аз ще съм, ще свободно, ще са по-духовни, ще са... Защо трябва да създавам някакви по-духовни вибрации? Ами да, това и аз не знам за сега. Питам се, защо е така? Защо се създаваме тази твърдост и това разделение? Значи, то, според мен, отговорите, аз цяла нощ, понеже не спах, чаках си котето, че ми беше излязла навънка до 4 часа, чаках да се прибере, си мислех, защо всъщност трябва, не си останеме до това духовно съзнание, защо слизаме, така да се каже, слизаме и създаваме и халюцинираме тази твърдост, този твърд свят, който е всъщност заспал в началото. Постоянно си задавам този въпрос. И възможните отговори, със сигурност има и други възможни отговори. От една страна, егото е това, което иска да има причина. Егото търси причина. Егото ги търси тези въпроси, ги задава. Защото егото винаги търси някакво логично обяснение, егото винаги търси, което не е лошо, без тия логични разсъждения и обяснения нямаше да стигнем и до тука,
Но истината излиза след логиката и извън логиката. Така както и излиза извън науката. В един момент в науката нещата няма да може чрез математика и изчисления и каквито и да е опити да ги обяснява. Значи, защо според мен и според нас сме се създали такива твърди? За да изживяваме всичко, като всякакъв вид животни, като всякакъв вид растения, всякакъв вид характери, всякакъв вид болести. А защо трябва, защото аз продължавам въпроса, защо трябва да ги изживяваме тези неща? Учените казват, тези, които изследват съзнанието, е за да правиме по съзнанието, което сме, да става по-структурирано, по, как да го кажа, не по-сложно, то ще стане и по-сложно, по, това го казват учените, просто за да се развива себе си, го прави това съзнание, този организъм. Вид, както ние му викаме да трупаме, така то си създава. Защото, както се казва, ако всичко е много там горе розово, да, то няма как да израстваме толкова. Така като си създаваш трудности и израстваш. Да, и да. А нищо чудно, то от една страна да изобщо да сме в момента толкова неразвити, че точно за това да не стигаме до точният отговор, нищо чудно да има някакъв много по-точен и интересен отговор. А от друга страна, забравих си мисълта, опитвам се да се сетя. Това, което казах, си мисля, че това егото ми също говори. Да не би пък егото ми да си мисли, със сигурност има някаква много по-дълбока причина, някаква много по-задоволяваща причина, но тя не ни е още известна. Може да е така, но може и само егото ми да си вика, бе, не може да няма нещо повече от това тук да си живее аз като милиарди видове. Да, и нашето съзнание да ни се смее и да вика, ами що ми искаш? Ето, живей си тия причини, защо си ги да си ги живей си. Да, живей си ги. Да. Пак ще кажа, може би егото ми, но може и да има наистина някаква друга, много логична и интересна причина. Една от причините, която си мисля аз е, че създаваме тези плътни тела, за да може да изживяваме най-различни хубави неща, интересни неща, но и ги първо сме ги създали плътни, заспани, и когато ги се духовно развиваме, стигаме до истинската си същност, превъплащаваме се в висшето си аз, в Бога, който сме, и ще можем хем да сме духовни, хем да сме плътни, хем да си създаваме храната без да има нужда да я плащаме, да ги има тия системи ужасни с парите, хем да изживяваме удоволствията на плътта, така да се каже. И всичко ще бъде удоволствие, независимо какво. И ние всъщност, ако си изгубим страховете, ще изпитваме ли удоволствие? Разбира се. Защото тогава се изпитва най-много удоволствие. Когато си изгубиш точно страховете, страха е его. Докато имаш страх, имаш его. Това е. Да, така е. Обаче, изгубвайки го, това означава, че аз ще пребивавам постоянно в някаква такава форма на удоволствие. Как ще оценявам, че това е удоволствие? Може би няма да. Аз, нали, казвам, че не знам всичко. Може да не е само удоволствие. Ти пак ще имаш твърдото тяло, което ще се наранява, обаче ще изпитваш удоволствието да се лекуваш за секунди, примерно. Разбираш ли? Да. Да. Според мен няма да са само удоволствие, но ние ще възприемаме всичко като удоволствие. Защото ще сме вече оптимално, да не кажа максимално няма, оптимално развити, за да приемаме нещата холистично. Както аз казах, ти виждаш добро и лошо като добро. Всичко е едно.
тази singularity, което казват на английски. Всичко става едно, няма добро, няма лошо. Когато ти се случи нещо лошо, затова казвам, пускам го в реката с мен, в реката на живота ми, не му се съпротивлявам. Ти, когато се развиеме така, няма да виждаш нищо като лошо, а ще виждаш всичко лошо, като една възможност да живееш, да го изживееш това нещо. Да, точно. Независимо колко лошо е. Не знам, Полин, аз пак винаги се питам, да не би егото ми, точно това да се опитва да търси още и още причини. Не знам. Просто изчаквам и развивам се, развивам. В един момент нищо чудно и да ми се покаже цялата истина. Махнеш ли си егото, ти ще изживееш, да не се оплашите, смъртта си приживе. Махането на егото е смърт. Но не смърт на това тяло, ами ти ще видиш, че си безсмъртен. Това е стрендж лупа. Ти си мъртъв по време на живота си. Трудно е за обяснение. Но това в семинара за стрендж лупа го казах. Опитах се поне да го обясня. То е пак трудно за разбиране. Те вече ти е безразлично, жив ли си или не. Ти си жив, но нямаш страхове. И това аз не съм го още преживяла да нямам никакви страхове. Все още имам. И така, не за всички хора е... могат да имат смелостта да вървят по този път хардкор, както го казват, развитие и пробуждане, защото на мене ми е по-лесно да обелвам страха си, да обелвам егото, защото нямам деца, може би. Защото ако имах деца, щях да се притеснявам. Ще ги загубя, или няма да ги видя повече, или. На. Аз като нямам деца, нямам какво да губя. Най-много да спръс тая халюцинация и да си започна с новата. От смъртта, благодарение на това, което сега изживявам и това развитие, нямам вече никакъв страх. Никакъв. Никакъв страх. И това е много хубаво, да живееш безстрашно живота, защото ти постигаш повече. Много повече ще постигнеш в живота си и в професията си, и като комуникация с други хора, няма да те е страх да комуницираш с други хора, няма да се притесняваш. Ето както казах, сега отивам на ново работно място, на 600 км от тук, напълно всичко ново. Изобщо не ме е страх. Ако бях преди с това тежко его и с тия кутии, в които бях и аз, щях да трепера вече, Боже, как ще ме приемат и какво ще стане. Хич не ми пука. Толкова ми е весело и приятно. Това е радостта от развитие. Да. И това искам, ако мога на всички да го кажа. Хора, отпуснете се. Това е една игра. Една игра. Живей с удоволствие, каквото и да дойде. Живей с удоволствие. И така, милички. Много хубаво го обясняваш, да? Така. Такива неразбираеми неща да... Опитвам се. Не, че са неразбираеми, а са, как да кажа, нашия вербален капацитет е, да... Езикът е също дуален, езикът ни е дуален. Тези неща ще можем да си ги обясняваме някой ден чрез... Да викаш ти, телепатия. Някой ден езиците няма да са ни нужни. А друго исках да ви кажа. С тези медитации, които развивам, надявам се да стигнеш до там, не само да имаш безкрайно много фантазия, ами да стигнеш до там да даунлоуднеш, защото ти се свързваш с Акаша, разбира се. Ти си Акаша, ти си Бог. В тебе всичката информация. Просто трябва да се отвориш. Да стигнеш до там с такава медитация, че да даунлоуднеш всички езици на Земята. Или поне няколко още. В смисъл сега, както искам да науча френски, цак, по време на медитация да си го даунлоудна. Представяш ли си това да го може? Да. Кеф. Или някакви други знания, инженерни, технически, каквито и да било.
А, Еви, мога ли да попитам нещо? Да. Това всъщност, какво ли да попитам, ами просто ми става интересно. Халюцинациите, които опитвам се да го разбера това нещо, и егото всъщност, къде е егото в тая история? Чудесен въпрос. Къде е егото в това, в тази история? Да. Егото е това първо, което ни спира, то не иска ние да я разкриеме тази тайна. То прави всичко възможно ти да имаш страх, да вярваш, че всичко е плътно, постоянно си казва, аха, да, да, говори ми аз, такива неща не вярвам. Егото е и това, цялото това разделение, което ти виждаш, ти си един организъм, но се виждаш като разделен, го прави егото. Това го казах в един от предишните семинари. Егото създава различните образи. Егото създава това разделение между мене и предметите. Аз съм всички предмети. Аз съм пространството между мене и предметите. Това е всичко, като пресвета си целият свят, цялата вселена, всичко, което виждаш и не виждаш, всичко, което виждаш, ще кажа, защото ти го халюцинираш, е едно тяло, което не е, разбира се, от клетки, ами е съзнание. Аз го казвам тяло, за да можеш да си представиш. И къде е егото? Ми то е навсякъде. Аз ако нямах его, ако го отлюпя напълно, ще мога да влезна в теб и да знам ти как мислиш. Значи то е вид... преграда. То е защита. Защита от развитие, да. То те защитава да не разкриеш истината, а да си мислиш, че този свят действително съществува. И затова прави дръвчетата да си растат нормално с корените в земята, а не в небето, за да може да си допълваш логиката. Ми да, разбира се, че този свят е нормален. Ма разбира се, че е логичен. Ето, толкова логика има едно дръвче. Е малко, пие вода, расте, листенцата са му зелени, защото пият от слънцето. Всичко е свързано толкова перфектно в света. Природата с нас, дърветата едно с... като организъм, едно дърво, както казах, пие вода, има корона с зелени листа, произвежда кислород, който пък на нас ни е нужен. Това го създава съзнанието ни. Тази логична представа и знание за света, че ето видиш ли, страхотен е света, дърветата ни произвеждат кислород, за да можем да дишаме. Ето, виждаме, имаме бели дробове, на белите дробове е нужен кислород. Разбирате ли, да не мога всичко да изкажа. Всичко е перфектно подредено, ако разгледаш света. Животинският свят е перфектно подреден. Нашето тяло е перфектно подредено. Какво е рака? Когато тръгне да метастазира, е разделение. Той се дели и метастазира по тялото ти. Това е... Това може би е част от егото. Не, чакай. Това разделение на рака, който тръгва вече по кръвни пътища да метастазира по органите, е неговия... Тъй да се... Сега ще го кажа по този начин. Ще се опитам да го кажа добре. Това е разделение и това разделение води до неговото унищожение. Защото когато рака се развие до толкова и унищожи човека, тялото, разбираш, ще умре и той. Умре ли тялото, умира и рака. И това е една хубава метафора, така да се каже. Когато създаваме разделение, а това е егото, ние се самоунищожаваме. Ние не се развиваме. Ние се избиваме един друг, ние се караме един с друг. Създаваме все повече разделение, все повече плътност, все повече твърдост. И това всичко е егото. Нямаш ли го егото, ти няма да се обидиш на никой, ще имаш разбиране за всички, което значи прошка. Моментално няма им да има нужда от прошка, защото ти разбираш хората. Това е силве за егото. Това за рака го казах, защото ето това е един пример, като метафора. Разделението е самоунищожение. Да. Между другото, тук
последните 3-4 дни ми се доказа тотално, защото като преживях нещо, което... Ами, не, всъщност... Записа преди това, защо не мога да се отделя от това его, защо не мога по никакъв начин това нещо да го изхвърля от мен. Постоянно съм мъкни един вид като след теб. Не може, не може, мила, не може. То толкова яко ни е хванато, то може, но не може с от един път. Дай да го махна. Затова казвам, да. Егото се маха, като излизаш от кутиите, аз ще кажа, ще разкажа във видеото с стъпалото синьо, да излизаш от норми, догми, да се опитваш да разбираш нещата в дълбочина и да трансмираш, както е да трансцедентираш, да минаваш през догмата да, и да си покажеш наследството, да видиш какво има зад догмата. Това е смъкването на егото. Когато се развиваш по този начин, отваряш кутиите, гледаш out of the box, опитваш поне всичко, и се самонаблюдаваш кога и как ти реагираш с его и си, да не кажа, потискаш, защото ти трябва да се обичаш. Реагираш ли с его, си казваш, няма значение, обичам си се, но се регистрирам в момента, че реагирам егоистично. Да, много пъти съм се хващала така. Еми ето, хванеш ли се, просто си го регистрирай. Ти няма, няма нужда да казваш, дай да се отлюпа сега от егото. Не! Аз влагам чувство, влагам емоция, почвам да съжалявам. Защо? Не, не съжалявай, обичай се. И си казвай, ето, реагирах, примерно злобарски или аз, да. И каза с мъжа ми, реагирам, карам се за неща, които аз след това ги правя. И си регистрирам, ето. И ти сега го правиш, пък вчера му крещеше. Да. Никога, но му се карах там. И си викам, ето сега. И си, и си мисля, нищо, обичам си се. Аз няма да се намразя за тази си реакция, но следващия път няма да му се скарам. Защото знам, че и аз ги правя тези грешки, ги допускам. Значи и другото, което е, като го зададах като въпрос, имам чувство, че просто имаше един тест период, в който мина. И точно в този тест период беше с това, което ти изпратих, че имах проблем. Наложи се това нещо с режим, той излезна абцес, той излезна с 4 антибиотика в момента. Оле, оле. И стана нещо ужасно. Да. Нищо не можах да усетя, т.е. през цялото време усещах само болка и болка и болка едно след друго. Докато вече в един момент си викам, добре, дай да взема да пробвам след това, нали, да влезна в момента, нали, т.е. да премина болката, да видя как, нали, остава с това нещо, защо аз... Какво ще стане след това, нали, като допуснеш болката, нали, като хайде давай да видим вече колко можеш от това, от тая болка, нали, да премине през това време. Да. И в един момент просто олеква, пак те връща към това, олеква и пак те връща към реалността. И това нещо, виждаш, нали, че има някаква промяна, но като че ли не мога да я задържа. И това нещо много ми куца при мен. Но осъзнах, че наистина можеш да овладееш ситуацията. Нали? По някакъв начин имаш някакъв контрол. Но това си мислих през цялото време. Викам, явно се зададах въпроса, че защо, нали, ми е егото, искам да се отърва от него, защо постоянно ме преследва на това нещо. И в същото време виждам как постоянно тестване на болка, тестване на неприятност, тестване на нещо, което аз продължавам да си мисля, че значи аз не трябва да се задам този въпрос. Просто или трябва да се отпушна и да тръгвам, да минавам през това нещо и да не задавам постоянно въпроси, или не знам, да не обръщам внимание на нещата, не знам, вече аз обърках тотално. Не. Много добре си започнал. Това е да махнеш съпротивлението, да влезнеш в болката, да кажеш, добре, ето, обладай ме, не, боли ме. И си влизаш в болката и си казваш, сега ще те изчувствам. Обладай ме, изчувстваш я, чувстваш я, което значи ти премахваш към нея, към тази болка, съпротивлението. И така, аз си премахам болка в стомаха, съм си махала в главата, в краката съм ви разказвала там болки, които имах. Когато спра съпротивлението и издържа обаче, държа го това състояние, да, и чувствам те, пускам те в тялото, така си го мисля. Да. Давам ти пространство да си в мене, а не с, о, чак
боли ме, да, боли ме, такова с едно съпротивление. Не, приемаш я. Като ме боли глава, се отпускам към и си казвам, дай сега ще чувствам къде е болката. Чувствам я, чувствам я, чувствам я. Изпуснеш ли го, пак се засилва. Точно както ти. Да. Но това си мисля аз, че по-бързо ще можем да се лекуваме, когато се отлюпваме и разширяваме съзнание. Отлюпваме егото и разширяваме съзнание. Тогава ще можем и болката само с чувстване бързо да се маха. Всичко зависи от развитието на съзнанието ни, отлюпването, от генерирано на съзнание, отлюпване от егото и генериране на съзнание, акумулиране. Представете си го, като се отлюпваш и като медитираш, ти акумулираш, като един акумулатор става с все повече енергия, въпреки че това не е енергия, но ставаш все по-чисто съзнание, все повече съзнание, все повече съзнание и в един момент виждаш, че само за секундички създаваш неща. За секундички можеш да си махаш болката. Да. Така ще стане, Силве. Това е. Ти си толкова на прав път от всичко, което ми пишеш, че ти казвам, че просто ако искаш, защото трябва и да го искаш, да искаш да продължаваш, развивай си се, но пак без неистово желание, дай да махна веднага егото. Не можеш. Маха се като се успокоиш и си кажеш, дай сега да видим в какво съм се вкопчила и вярвам прекалено много, в каква кутия съм се заклещила, която още не съм отворила. Защото ти си отворила вече много кутии. Виждам те. Може би има още нещо, в което безкрайно много вярвам. Както това, което целият свят вярва все още, почти целият свят, че всичко е енергия. Тази догма, докато се махне, може би ще минат столетия. Защото всички са се хванали за нея, много малко хора са прочели от учените и са тръгнали логично догмата, като Джон Уилър и като всеки, който си даде въпроса аджиба, като създават учените частиците, те създават и енергията, те създават тези вибрации, уредите им ги виждат. Защо ги виждат уредите? Защото те ги създават. Значи няма енергия. Много малко хора, дори да са го прочели това нещо, игнорират. Ние живеем много в игнорантност. Игнорират ги новите знания. Не искат. Да не говорим за тези, които си изкарват хляба чрез енергия. Нали? Да. Всякакви. Райки, майки, най-различни неща има. Те пък най-няма да искат да ги... Обаче това са неща, да ги променят догмата. Да я пробият, така да се каже. Да я трансцендират. Защо? Защото си печелят пари и не им... Не ги интересува развитие на съзнанието ми, ги интересува да си изживее този живот с пари и с... Материално. Да си печелят, което е нормално. Това са нормални човешки неща, но не са за мен. Затова аз казвам хардкор. Каквото знам, каквото такова. И ти си абсолютно много кутии си отворила, много интересни неща и разказвай такива неща. Мен много ме интересува, много са ми интересни. Ами, защото аз за себе си пък си мисля, че все едно нищо не съм открила, едва ли не съм много в началото, а всъщност не мога да оценя това, което съм преминала, нали, като напредък и, и понякога, като виждам, правя сравнение с хората, които говоря, нали, духовно, духовно, трудно казано, нали, но просто тази тема на нещата, да, която е. Виждам как има едно по-низко такова ниво, в което все още имат какво, нали, да научат и може би все има какво да изчувстват, за да могат да преминат там, където съм аз, примерно. Да, и, да. И понякога се мисля, към сигурно ситуациите, нали, които си ги създават, вероятно не могат да достигнат до този момент, но може би нямат желанието да отидат там. И може да нямат желанието, да. Но искам да ти кажа от всичко, което ти чета, което ми пишеш, ти си много, много напреднала. Страшно напреднала. Не те познавам да сме се видели, да си поговориме. Кой знае колко още неща ще откриеме? Вероятно, аз постоянно следя твоите неща и правя, нали, с мен проба, правя и такива неща, които някога и на сън и нали, просто така ми се случват нещата, че за в момента, нали, като едно доказателство, че ето, виж, нали, това е така. Да, ето и това е, и така може да бъде. Но никога не хващам 100% на нещо. Нали, винаги има отворена врата. Може още, може аз грешно, нали, да,
да го разбирам. Явно трябва още нещо да се случи с теб, нали, да ми докаже почти 100%, че може да е така. Да. Винаги оставям нещо, нали, в което има и още, още, вероятно, нали, това е много минимална част в мен, в която аз знам нещо. Но, да, вероятно, ще науча много повече неща, но... Ще разбира се, че ще научиш. Стига да искаш, ще научиш, Силвия. Сигурно. Да, явно при мен е много бърза, така... Много бързам с, да, за нещата. Искам още. Може, давай още. Ем, той аз съм така. Аз то искаш, то ти дава, живота ти поднася. Дори да не искам, аз се виждам, че като си кажа, сега ще направя почивка, няма да се занимавам повече. И изведнъж ми започват или някакви невероятни неща за медитация, или стигам до някакво заключение, истина, която я свързвам между всичките си знания, или от YouTube ми се показва някаква книга или нещо, някакво знание от учените, както Доналд Хофман и всичките други, с които той работи, целият екип, те са 40 човека, доколкото си спомням, беше споменал. И той е стигнал до там, че няма енергия. Ама кой го чува? Кой се занимава с тези неща? Точно това е грешката на останалите, че вземат едно нещо, държат го така и никой не пуща тази, това знание. Това създава догма, точно така. От едно, да, знание правят догма. Нещо, което е здраво, коренено и никой не иска да го пусне. Това са догмите. Науката създава догми така, както и религията създава догми. Да. Има нужда в момента от тези догми. Това, нали, точно за това се появяват тия хора като вас, като, нали, с по-разширено съзнание, по-више там с израстване на духа и така нататък. Но ако сега всеки повярва или приеме, или... Не, то не е да повярва. Вярва да го ли, че енергия няма и има съзнание. Той, да, свят, нали, разбирате, че тотално ще бъде съвсем различен. Ми ще се развиеме. Ще се развиеме. Това ще бъде различно. Да, ама това е както ти казваш, все едно штрак да стане днеска така и утре да усъмнеме по друг начин. Няма да усъмнеме. Видяла ли си някой поле от днеска за утре да си пусне догмите? Ами ти казваш за 2 години какво е. Това представиш си колко малко, по принцип, колко малко време е. Ти даже казваш, нали, искам и още. Има още, това никога няма край. Така, а това, ако всички станат, да кажем, ако, да приемеме, че от сега всички хора по земята започват, искат да се развият и започват да отлюпват егото, да отлюпват догмите и така нататък. Това пак е его, искам още, пак е его. Значи, его, да няма его означава, като си тука, да не мислиш за какво има напред, а да си тука и да се... Нали, не, тук има пак стрендж луп, защото егото иска, търси логика, иска да ти затвори очите и ушите, но има нещо друго. Има една истина, единствена истина, която е какво сме всъщност ние. И много хора, и то от преди хиляди години, не сега в наши дни, го търсят тази истина. В много книги е описана, че има един, на немски се казва Сензухт, такова вътрешна, то не е мъка, ами как забравих думата, аз я казвам в един семинар, има едно вътрешно желание и купнеш да стигнеш до истинската си същност, която не е его, не е. Защото самопознанието е истинската ни същност, което сме ние Бог. Бог иска да се самопознае. Бог иска да разбере себе си от това пелце, пак да стигне до себе си и да се разбере. Този купнеш по истинската ни същност вече, наистина, не е нужно да ми вярвате, не е его. Това е истинската ни същност в мен дълбоко заровена под егото, се чувства, чувствах я от дете, че има нещо, което искам да открия, ще го открия. Така съм си мислила, на 5 годинки не може да няма нещо друго от това, което виждам. Ти е открила. Ами в този момент, в който е тук и сега, това е твоята същност и ти си е открила. Нали, местейки се в следващия момент, откриваш следващата същност. Въпросът е, защо трябва да... Егото вече ни кара, ама дали още, дали съм малко сега
така съм се развила, още ли трябва, сигурно още ли трябва и кога ще го развия това и дали разбирам точно нещата. Това защо трябва да... То си вижда и за тебе, ето и за Силвия. Да. Че всичко се случва точно както си е. И си е, и толкова. И... Нещата се случват и те не трябва. Така е, не трябва. Ако не искат хората, те и не се и развиват, разбира се. Ако не искаш, да, си оставаш на... с това, което е в момента. Но не знам как да ти го обясня. Този купнеш да разбереш себе си, да разбереш истинската си същност, този усет, че нещата не са такива, каквито ги виждаме. Това съм го имала винаги и много хора го имат. Този купнеш към истинската си същност. Толкова книги съм чела с тази тема, като дете още. Магиосникът от Землемория, мисля, че се казваше, на Урсула Люгуин, мисля, че беше книгата. Още бях много млада, като я прочетах. Това търсене на истинската си същност. Нищо чудно в момента и егото ми, аз не казвам, че нямам его, имам. И то си ме кара да искам и да откривам. Сигурно и то действа по въпроса. Но егото е всъщност механизмът, който ни кара да не търсиме нищо и да се връщаме към твърдостта си. Това не е само мое измишльотина. Всички да го казват така или иначе. Но със сигурност има его, със сигурност при мене сигурно има его. Ще, пак казвам, ще се наблюдаваме. Наблюдава се човек в такива моменти. Как реагирам? От егото ли ми идват тези неща? И така, ще се посамонаблюдавам. Но и всъщност аз не искам да спирам това развитие, защото ми направи много лек живота. Много лек. Аз не мога да ви кажа с колко тежка психика покрай мъките от младостта ми съм израснала. Не искам изобщо да разказвам с какви мъки съм израснала. Толкова тежка психика до 39, когато почина брат ми, бях натрупала. За мен живота беше твърд, само твърд. И си мислих, че живота е само мъка и че няма нищо хубаво на този свят. Толкова твърда бях. И сега, понеже за това искам още, защото виждам лекотата, аз дишам по-спокойно, всички хора ги обичам. Ела, кажи ми, че съм лайно. Чудесно, разкошно. Ела, ще изпием едно кафе. Ти си лайно, ти си тъпа, мръсница. Чудесно. Ела, ще изпием едно кафе. Ще се опознаме. Дори и да не ме харесаш след това, няма проблем. Той е направо като един мазохизъм, нали? Той просто е така. Не, мазохизъм, лекота. Да, да, да. Просто лекота. Не го отчиташ. Не, просто емоционално не го отчиташ. Не, просто ти обичаш всички. Ти се превръщаш постепенно в кълбо от любов, бе хора. Любов, теб. Никой не може за това да те обиди. Ти си осъзнал и го чувстваш и знаеш, че този човек това си ти. Той се държи все още по друг начин, защото е още твърдичък. Това е твой вариант, както казвам, аспект, друг аспект от тебе, друг вариант твой. Всичко е любов, нито е мазохизъм, нито е нещо. Това е любов. Да, сега вече го спана. Затова стигнеш и до този момент. Нищо не може да те обиди. Не защото си някой велик, не, а защото ги обичаш. Ти знаеш, че това си ти. Не знам как да ви го обясня, но то се разбира, като ги казвам тези неща. Мисля, че поне. И така. Много е хубаво да се говори на тая тема. Направо мрам за това нещо. Е така да се говорим и няма с кого. Еми сега, тук при мен е много горещо. Аз иначе бих започнала сега, поне докато тръгна на новата работа, защото тогава няма да имам компютър. Няма да мога в началото изобщо да правя и видеа, сигурно ще видя, но си мислих да правя, но днеска 54 градуса, тук се топа в една малка стаичка, където съм по-отделена, и... но е доста горещичко, лъща. И ще ми е трудно всеки ден да правя видеа, пък аз не съм всеки ден вкъщи, сега тук се разделяме с приятелите, всеки ден сме някъде. Ако танките? Танките остават тук с мъжа ми. Не ме питай, че това ми е най-голямата мъка. Плаках, но се озаптих, в смисъл
усетих как ще стане. Ми ги бе, аз ще ги гледам. Аз започвам с просто да си градя бъдещето такова, каквото аз го искам. Бях пак заради котанките, защото те са ми сърцето, изпаднала, плачех. То не е депресия ми, не знам как да го кажа. Но си излезнахте, просто си се окопитих. Казах си така ли, аз ще си изкова съдбата, както на мен ми харесва. И затова се развивам. Добре, те, нали, може да... Те са ти, нали, може да са навсякъде с тебе. Защо? Чакай сега, те са аз, но егото ми все още ги вижда разделени и егото ми все още плаче за тях. Разбираш ли, аз все още... Да, аз разбирам, ама... Да, това е ясно. И на мен е много ясно, защото аз много си страдам от загуби на какво ли. Да, да. Те са аз. Точно сега, когато се успокоих, аз и знам, че те са аз. И каквото и да им се случи, то няма да им се случи, защото те си остават с мъжа ми тука, но мене егото ми плаче, че няма да мога да си ги погалвам, че няма да мога... Понеже момиченцето е много... Той. Те лежат постоянно върху тялото ми. Че това ще ми липсва, да си лежат върху мене, да се гигала, да си... Те са много милички и двамата. Това е пак егото ми. Егото ми плаче за тях. Ето, аз смятам, че затова създаваме тези материалности, защото не знам дали е така. По-скоро ти ще го усетиш по-първо и ще го кажеш. Но чистото съзнание, това нещо не може, може би, да го... Това, нали, точно материално да можеш да прегърнеш, да погалиш, да... Не знам, само със съзнание дали това като душа можеш да... Да го изпиташ. Да, да го изпиташ. Смисъл, ако не е твърдо, дали можеш да го изпиташ? Ако не сме плътни? Да. Ами можеш, това съм го изпитвала, сега ще ви кажа. Значи... Първо, може би това е и причината, както ти казваш, че сме плътни точно за да изживяваме ласки от другите и така нататък. Това сигурно е една от причините, защо сме плътни. Не само ласки, и за храната, и за, нали, точно и удоволствието. Да, да, точно това, което казах, че за това и еволюираме, за да можем да изпитваме и плътното, но и да имаме висока духовност, смисъл да имаме много съзнание и да манифестираме, да нямаме нужда от пари. А другото, което, чакай, че ми избяга, исках да... За чувствата. Любовта, обяснението, любовното, това съм го имала в астрално пътуване. В това астрално пътуване имах друг мъж, който ме обожаваше. Аз съм го бях разказвала някъде в групата. Той имаше дете с друга жена отпреди. И този мъж така ме обожаваше и такова любовно обяснение ми направи само с... Не с мисли, ами с телепатия. Че ти чувстваш любовта, няма нужда даже и да те прегърне. Той те прегръща със съзнанието си повече, даже отколкото така, ако плътно те прегърне. Просто има по-голяма стойност. Да, на мен не се е случвало нещо подобно. Не на астрално, но на сън, да кажем. Да. И аз така на сън. Да. Ма ето! И то това е такова чувство. Да, силно е. Силно чувство. Силно, че аз след това седмици наред този сън не го пусках. Това видение. Защото той имаше жена отпреди, срещнах се с жена му и с малкият му син. Той ме запозна с бившата си жена и така нататък. Обясни. Всичко става с телепатия. Всичко става с телепатия. Просто е невероятно. А всичките ни сънища, това исках да кажа, са, поне така казват, не знам дали са всичките, защото аз не знам дали е точно така, че са също астрални пътувания. Има нещо такова? Точно как? Не съм стигнала до тази схема да я разгадая, но някой ден нищо чудно и да стигнем до там. Моя сън, дето със самолета, какво е това? Аз не знам. Все още трудно си го обяснявам. Аз съм халюцинирала, че съм в този самолет и се случи, че е истина. Самолета
го показаха по телевизията. Просто. Влизаш в други халюцинации. Просто да, и аз това се разсъждавам от няколко дни за тези сънища, които това беше сън, нали, обаче всъщност и беше астрално пътуване. Затова ви казвам, сънищата са ни, много голяма част от тях астрални пътувания. Астрално пътуване ясно ми беше, че е, защото видях по новините същия този самолет. Как се интересното е? Беше при мен пък, че аз извънземни. Къде съм ти виждала такива сгради, никога не съм го виждала това нещо. Такава обстановка никога не съм я виждала. Няма с какво е сравнението, нямаш никакво сравнение. Даже говорим с мъжа ми, викам, може да те звучавам като луда, обаче да. Това нещо, което го видях, няма как. Най-интересно, че бяхме двамата. Да. И това, което видях там, беше нещо, т.е. беше в по-сив вариант. Нямаше много цветове. Да. И това, което видях, са сгради, които приличаха на много е трудно за обяснение, като пъзели, само че в прав е така, така бяха наредени. Да, ма да. Чакай само да те питам, сън ли беше или на живо го виждаш това? Сън беше. Също да, сънувах вечерта и се събудих след това и веднага, нали, това го запомних. И даже след това към ще го забравя, нали, вероятно до сутринта, обаче не, това ми остана в съзнанието. Дори видях, извънземното видях. Видях и как ми каза телепатично, че трябва да мръдна от тази страна, за да мога да влезна едно като, както бе, в плажовете има такива за преобличане, такива съблекани. Нещо от този род бе. Примени от там, нали? И изчакай, там ще влезе една жена. Влезна жената при мен и каза, че ще стоиш тук, докато не ти кажа. И все като ми кажа, нали, че ще стоиш тук, докато не ти кажа, и изведнъж хоп, се събудих. А това, което видях, беше огромна площ, която не мога да кажа, че е поляна, но беше много такова сиво. Града изглеждаше по този начин с градич, които обяснявам, нали, така прави и така наредени като острички. Всичките неща бяха като че ли между тях имаше пространство. Нямаше така плътност, нали, както тук си има плътност града. Да. И имах някакъв уред в мен, в който много интересно беше, че изглеждаше като едно време ще игри, които местихме едни такива купчанца, то не е купчанца, такива квадратчета, в които винаги оставаше едно празно. Тетриса. Да, тетриса. Да. И това нещо беше дигитално. И в момента, в който аз си помислих нещо, тая дигиталност почваше да върви така поред. Да. И след това имаше някаква последователност, която след което чувах при всяко квадратче, светваше светлина бяла, издаваше звук и така се създаваше мелодия. И тази мелодия вървеше, нали, последователно, отгоре, надолу, към реда и спираше. След това пак затиши и викам на моя мъж, абе ти чуваш ли, викам това, какво става бе човек? Те викам какво, нали, какво? Абе викам бе, чувай, викам, гледай, викам това, какво става. В момента, в който тръгне звука, това почва да свети, викам и изкарва на целия ред, започва на нов ред и пак на нов ред, викам, докато ми изкара цялата мелодия. Да. Към за какво е това нещо, към не мога да разбера. Обаче запомних мелодията, беше много красива и много, като че ли аз я знаех и почнах да си я пея, нали? Да. И в същото време се случиха всички тези неща и всичко приключи тогава с това. А тази мелодия, като се събуди, още си я знаеше, помниш я? Да. Много интересно. Случва ми се да помня така мелодии. Но за тези неща в сънищата, които стават и това, което пак е халюцинация, то е, нямам обяснение за, то никой няма за всичко обяснение, но съм сигурна, че когато се развиеме, ще си получим обяснение за нещата. Много обяснение, вероятно. Да, да. Има, които не стояваме, не сме до нужното ниво, не знам, може би трябва още изкачване. Ами, трябва да. То не е изкачване, ми си го представи, както казах, че се разширяваш, защото акумулираш съзнание и ставаш все по-присъствен. Присъствието ти се разширява. Съзнанието ти се акумулира и ти се разширяваш. Което това разширение, това присъствие, когато се, колкото повече се разширява съзнанието ти, колкото повече акумулираш, толкова повече се превръщаш в истинското си аз. Да не казвам свързваш, ти пак се свързваш, но то идва тука, в това, този сегашният момент.
така като акумулираш съзнание. И висшето ти аз, то е, дали ще кажеш висшето ти аз или Бог, или съзнание, висше някакво там едно и също. Всичко, което, това е его тук, това телце, това не е висшето ми аз, когато е сковано в догми и в окови. Висшето няма догми и окови, затова казвам, като ги пуснеме, ти ставаш и висшето си аз. Просто си освободен от тези заучени ни неща, кутии. Интересното е кой съди вътре. Нали, в себе си, като усещаш, когато понякога правиш към някого забележка или реагираш по някакъв начин и после, нали, започва едно такова като разкаяване. Сега, защо го казах? Нали? И ето това, нали, е това разграничаване, кой е този, който обижда и кой е този, който съжалява, има няколко човека в теб и едва ли не, нали, живеят в теб, които постоянно ти казват това не е така, това не е така, или това е правилно, това не е правилно. И да, те, и това... да, за това казват, излез в мета. Ти излизаш вече в мета и се забелязваш, ето сега обидих. След това излязаш и забелязваш, ето сега съм обиден, сега съжалявам. Да, то... анализираш. Да, анализираш. Това е работа за съзнанието. Ти така акумулираш съзнание точно, като си анализираш поведението. И то не е прекалено. О, дай сега да видим тук как реагирах. Реагирала съм лошо. Не само, че е човешка, ми е нормално. Така е трябвало евентуално и да бъде. Регистрирам го и си знам следващия път. Няма да реагирам така. За извинение пък винаги може да си извиниш. То, като нямаш его... Хора, които не могат да се извиняват, те са с много голямо его. Болват от его. Да, точно. Това е занимание самотно съзнанието и генерирането на съзнание. И си мисля, че ние наистина във всеки един живот, който имаме, нали, реинкарнациите тук, си избираме, нали, като казваме колко още ще се развиваме и така нататък, си пожелавам, искам още, но явно ние самите си преценяваме докъде и как, защото първо, че като дигаш съзнанието, ти даваш на другите. Обаче, както казваш ти, ако това, което отсреща си го халюцинирал, ти е необходимо, за да продължи да генерира в тебе съзнание, ти няма, как да кажа, да искаш да всички да са като тебе. Тоест, трябва да има и по-долу. И трябва това нещо да не става много в рязки такива граници. За света говоря общо за тази. Така си мисля аз. Защото винаги ще има хора, нали, с силно изявени такива дадености и с много по-висше съзнание. Повече съзнаване, да. Но другите с по-нишата, с по-твърдите, те са необходими. Те, без тях просто някак да се получат нещата. Може и да е така, но не съм сигурна. Просто не мога да го твърде със сигурност. В същото време всеки един от нас, който е с по-висше, дига общото съзнание. Но ако ти отидеш много надалече в съзнанието, примерно, както ти викаш, от 3D са като там на улицата много дета, да. Какво ще правиш ти на този свят? Ти просто тук няма да имаш вече, тъй да го кажа по най-детския начин, нито ще си разбран, нито ще можеш да халюцинираш нещата, които другите масово халюцинират. Така е, Поли. Сигурно е така. Сигурно и точно така имаш право. Сигурно е така, не знам. Но то затова има общности. Тези хора си създават общности и си живеят заедно. Има си на бретарианците особено, комуни. Те си са се отделили от човечеството, защото човечеството е все още изостанало след тях и те с тях не могат да ги споделят. Има хора, които, ето, тези бретарианци, които аз ги знам за тях, че се събират, има интервюта по YouTube с тях. Те не излизат пред света да ги казват тези неща. Защото няма смисъл.
То, и искаш и да го разбереш, ти ще намериш както аз, ти ще намериш начин да се развиеш. Ако не, те, така да се каже, си остават другите да си останат в това, може би и в това има голям смисъл. Не знам, другите твои образи да си останат плътни. Ти казваш, защо за енергията? Ти само си помисли, ако малък процент от хората кажат, ама това наистина, това не е енергия, това е съзнание. Е, край, вече представи си каква революция, еволюция ще настъпи то. Не, ма те няма да повярват. Те хората, дори да аз го знам от учени и от други, които са просветлени, които са гурута, така ще ги кажа, които учат другите, те, когато не си готов и не искаш да се развиваш, ти няма и да ги чуеш тези информации. Така. Ти ще ги игнорираш до такава степен, игнорантност ще... Ти не искаш да ги чуеш. Те ще ти минат през от ухото в ухо, няма да им повярваш, няма да ги чуеш. Така е, но в даден момент точно егото ти, чрез някаква болка или това, може да те върне към тия неща и вече да направиш крачка нагоре. Може, да, да. То така, да. Разбира се. То някои хора, има хора, които много тежък живот имат. Познавам такива, бившата ми свекърва. Тя си почина с толкова... Беше преживяла смъртта на един от синовете си, брата на мъжа ми. Тя си почина много тежко, точно от рака, от който... от начина на умиране от рак, от който най-се притесняваше. И тя си почина, така да се каже, си отиде, без нищо да се получи. Тя не беше изобщо, не да е пробудена, ами поне да беше станала добър човек, да обича хората, да е сърцата. Преживял смъртта на детето си, преживял тежък крак, мио, запти се поне, научи се да бъдеш добър. Не е нужно да се пробуждаш. Тя за пробуждане, по да не говориме. Просто някои хора поне малко се учат от това, което преживяват. Но има хора като нея, които нищо, нула. И си напускат това тяло. И в следващото тяло, което ще си халюцинират, може би ще си подготвят живот, който малко по-така да ги... Не знам. Има толкова много неща, които не знаем, че... Но това, което ти разправяш днеска за халюцинациите, сега ето и за свекърва ти, това пак не е ли същото да го кажем? Аз се възприемам такава, каквато е, че не е добра, че не се е въобще получила никаква любов в живота. Иначе аз халюцинирам, че този човек, аз трябва този живот така да го изживея. Нали, че тя този живот така е трябвало да го живее. Ми да, ми сигурно, разбира се. Тя ми дава тая опитност пак на мене. Точно така, да. Точно така е. Аз халюцинирайки свекърва ми, че... Мога да правя избори някакви за... Да, то всичко е избор, да. Точно така, халюцинирайки, че свекърва ми, я виждам, че не се... че е зла, въпреки, че толкова тежки неща е преживяла... И аз се уча. Тя ми е дала знание. Да. Знание, че не всеки се получава от опита си в живота, че всеки... Много знание ми е дала. Много знание. Просто това съм всъщност аз, свекърва ми. Съм аз в някакъв друг вариант, който ме изтегля някакси, изтегля ме в развитието ми. Да. Още много ще има да учиме. Още много. Много има, което не знаеме, така че. Еви, аз много слушам да се включа малко. Чувате ли ме, Диана съм? А, Дианче, това въпросът ти четах. Да, кажи. Ама аз, ако не се обада, вие да знаете, че слушам. Да. Здравейте на всички. Относно сега това, което казвате, да кажа, да споделя какво мисля аз. Аз мисля, не знам се кажеш дали е вярно, че тя добротата не е ли любовта и тя всъщност не е ли тази, която разширява нашето съзнание.
И ако съответният човек, халюцинация наша, не е избрала или ние сме избрали, да не се развие и да не е добра и да не е любов и да остане в неосъзнато състояние, значи аз така мисля, че добротата е любов и развитие на съзнание. В смисъл, че са едно и също. Да, точно така. То чудесно, да. Ми да, добротата е любов и любовта са развитие на съзнанието и обратното. Както казах, ние сме кълбо от любов и добрина. Истинската ни същност е автентична добрина. Истинската на любов и страх, егото. Да, да. Защото повече, аз, например, преди два дена се наложи тук да направя един твой метод за убийство, нали? Наложи се да си изкарам яда. И аз за пръв път убих. И после много съжалих. Защо? Защото много ме ядосаха и аз много трудно се ядосвам. Много трудно се ядосвам. Да. И ставаше въпрос за несправедливост. Но да, всъщност кавички несправедливост, защото и аз си бях виновна пак в кавички, но съм си го предизвикала, искала съм си го, изхалюцинирала съм си го. Да. Така си викам, защото ми беше пресно. Е, сега веднага тук трябва да изкарам този яд, да го изчувствам да такова. Да. И казваш там в едно видео, не мога да се сета точно къде, как е заглавието, но казваш, блъскайте, трошете, удрайте, ако трябва, убивайте и нали, да, втората част вече почистете. Да. И сега първата част аз си позволих, защото никога не си позволявам такива неща, дори да си помисля, никога. Да. Защото, да кажем, от миналата година съм без телевизия, спряла съм. Наблюдавам се от години наред какво правя, как ми е чини и така нататък, без да знам от други учения, не от това, което си аз в последно време относно съзнанието, нали, и аз, за да съм в твоята група, значи с нещо сме общи. Да. Минавайки по различни пътища, нали, стигнах до тук и това с наблюдението го правя от много години и трудно излизам аз от равновесие. Може би вече от две години и трудно нещо мога да ме ядоса. Всичко приемам, всичко обичам, всичко съм съгласна. Да. И има сигурно много неща, които трябва да оправя, но трябваше да убия и аз убих за първи път в живота си, в мисълта си. Обаче, това, ако някой ни слуша и си мисли, че си убила наистина. Това е едно упражнение от травматерапия. Сигурно ме чува, ама... Да. Добре, и сега много интересно беше, че аз го убих на кръст с ножа, на кръст. И то беше пред асансьора ми. И аз след това трябваше втора част да почиста. И аз логиката, нали, сега, ама как? Аз ще пусна маркуч. Аз нямам маркуч. И аз сега какво ще правя? Ми то ще се развали асансьора, като пусна водата. Нали, е свързан с електричество. И аз сега с флокото трябва да бърша. Колко води ще смена? Ми къде ще ги хвърла? Ми тоя труп къде ще го сложа? И на мен ми беше сложно с почистването. Ма много, и аз трябва да го почиствам още много пъти, защото аз не знам къде да го изхвърла. Къде да го скрия? Тук пак логиката, нали? Не мога да си позволя фантастика. В кавички. Тоя да халюцинира. Аз разбирам, че това е съзнанието, че трябва да го разширявам, защото всичко е възможно. И просто мога да дупна и той да изчезне. И да няма нужда и да чисти. И сега какво? Другото, което исках да споделя, не знам дали имаме време, затова бързам аз. Имам, не бързе. Добре. Другото, което искам да споделя е, че относно когато казваме, нали, че няма енергия. Да. Всъщност не е ли това, че ние халюцинираме, че има енергия? Всъщност, защото ние, наблюдавайки нещата, ги създаваме. И всъщност ние я създаваме. Защото, да кажем, това е една догма. Да, ма въпроса не ти го разбирам. Смисъл? Ами смисъл? Няма енергия, да. Да кажем от... Да кажем, да допуснем, че е вярно. Да. Да, аз го приемам. О, такива неща приемам. Може би... Не знам защо, винаги съм ги приемала. Но в смисъл, аз разсъждавам, анализирам. Да. Дълбая. Чудесно. А не това, защото ние като съзнание, наблюдавайки нещо, го създаваме. Да. И затова има енергия, защото сме се скопчили за тази мисъл и така я създаваме. Вярваме го и
Ами това... точно така. Ние понеже вярваме, че има енергия, я да. Създаваме, но квантовите физици доказаха, че няма енергия. И те сами да. Си го доказват, без да го съзнават. Да. Точно така. Ние халюцинираме, че има енергия. Да, че има. Да. И за това... Халюцинираме, че я създаваме. В халюцинацията се получава истинско, че има енергия. И другото, друго какво исках да кажа. Значи за Бог, като казваме, в смисъл, това, което коментирахте в началото и си мисля, че може би го знаете, чували сте го. То е една такава сентенция. Ако Бог е всемогъщ и знае всичко, и може всичко, и знае всичко, какво е това, което не знае? Защото има нещо, което не знае. Е, то е какво е да не знаеш? Чудесно! Страхотни въпроси! Страхотни, да, дълбоки въпроси! Браво! Да, и всъщност не е ли това всъщност защо се получава това разделение на нас, защото ние сме едно. Всъщност да погледнем от другата страна. Не, че аз съм всичко, а че ние сме едно. И тогава някак си става, може би, защото всяко съзнание, т.е. част от това едно съзнание, като разделено в нас, отделни единици, така да го погледнем, се проявява незнаещо в халюцинацията. Да. Знаещо, защото един вид той идва в това тяло незнаещо, да. Невиждащо, нечуващо истината, и голямата истина, голямата картина, която търсиме. Да. И то, преоткривайки в грешките си, се научава. Ако съзнанието е избрало, нали, неговото си, част в частност, неговото си. Защото иначе целият пъзъл, то е ясен. Ние сме едно, всички. Някак си едно по-такова финничко ниво, невидимото това, което още за части от секундата влизаме понякога. Всеки различно, нали? Други повече, някои по-малко, някои изобщо не влизат. Защото, нали, се държат здраво за материята. Да. И съответно, по този начин и това едно цяло, ако го наречем Бог, разбира какво е да не знаеш с нашите грешки и съответните преживявания и чувства, които изпитваме в незнанието. Чудесно, точно така. Разкошно обяснение. Мисля, да. Да. И така трябва съзнанието, в частност на всеки един от нас, като ръкавче на това съзнание. Да. Да, и аз така по-го разбирам, че всеки един от нас е част от общото съзнание. Да. Така и на мен това е другата страна на същото, което да. Ти обясняваш. Да. Точно така, то е едно и също. Дали ще го кажеш всички да. Сме едно или аз съм да. Всички. Да. Да. Истината е една и съща, така да се каже. И то да. Аз го виждам, когато съм в това състояние. Аз виждам, че мъжа ми, това съм аз. Аз виждам, че това, което видях с майка ми, че майка ми, това съм аз. Аз виждам как ги създавам. Ти го усещаш, стигнеш ли до там. Затова казвам, аз съм всичко. Аз съм майка ми съм аз. Но сега нали ще го кажем, защото то звучи и по-приятно. Ние всички сме едно. Да. Ние сме едно, разкошно. Да, ние сме едно. Ние... И така можеш да го кажеш. Едно да става. Когато да. Стигнеш до там, да виждаш тази вибрантност и да виждаш в момента, как ти в момента създаваш другия човек и че този човек ти виждаш, че това си ти, това е най-шашкащото. Затова аз го казвам, аз съм всеки човек. Или може да се каже, пак казвам, Дянче, всички сме едно. Да, аз съм го усещала в дадени момент. Да. И даже като го убих човека, после аз направо, аз така го обичам сега. Така ли? Аз така усетих, че трябва да му направя някакъв подарък, нещо да направя добро за него. Имам нуждата да го направя. Чудесно. Но аз мисля, защото пък Силвето говореше, искам, нали, това его.
Ама аз мисля и съм сигурна, че това ще стане само с практика, защото аз много години пропилях само в семинари, в слушане, в четене. Нищо не става с практика. Практика много малко права, но всичко, което права, направо с минути разширява съзнание. Точно! Точно това, което и аз усещам. Когато правя практиките, тези медитации, отлюпване, да, кутии и всичко, което каза, да, тогава го усещаш с дни, с, понякога с часове, как расте, да, съзнанието. Да. Значи ти, да, просто ме разби. Толкова хубави неща, такива дълбоки въпроси. Направо съм разбита, честно ти казвам. И това, че сме тук, за да усетиме какво е, че не знаеме, до това не бях, да, изобщо стигнала. Изобщо. Да. Ама помисли го колко е вярно. Ми се разби. Получих тръпки. Не е мое, не е мое виждане, аз съм го чела. Чела съм го. Не е мое. Просто много, защото, нали, то всеки човек има някакъв нюх да отсява нещата и и това знам, аз чувствам, че това е истина. Да. Тук не е момента на това ниво на съзнание, което съм. Може би това ни е необходимо сега. Това ще ни помогне, за да израстем по-нагоре. Да. И още едно нещо имам да споделя. Кажи. Относно последна публикация там във връзка с LCD и ДНТ. Да. За тях си... Аз попитах един човек, който е взимал LCD. Да. Но е на много такова материално ниво, въпреки че нещата много ги чувства, но не се рови въобще в... не иска да слуша. Направо ще кажа по-големия ми син. А. И да. И му се обадих по телефона, той е във Франция, и го попитах. Кажи ми ти, като си взимал, какво ти е преживяването? И той ми каза така. Попадаш в едно състояние, в което е много опасно да не излезнеш от него никога, както и там споменаваш ти, че, да, е много опасно. Да. И казва, аз бях в една дискотека, когато взех, обръщам се, казва, към диджея и гледам, ама диджея съм аз. Обръщам се към залата, където дансинга, и гледам, а ми то празно, няма никой. После се обръщам към диджея, тогава пак казва, го видях диджея, и обръщам се обратно, пак видях пълен дансинг. Просто за секунди е останал сам със себе си, т.е. всичко е станало на едно, както точно, да, и потвърждение на това, което обясняваше. Ох, колко интересно, да, точно така е. Въпреки че изобщо нито съм го подготвила, защото той много е... въобще не иска да разговаряме на такива теми и никога не ми позволява да говорим с теми. Ми остави го жалко, защото точно когато си пробуден, както си ти, тогава сега, ако вземеш ДМТ, което ДМТ го произвежда нашата епифиза, да, но то се взима, да, малко по-голямо количество, отколкото се произвежда, защото когато не сме развити, не се произвежда много. Когато ти сега, като развит човек, вземеш ДМТ, и понеже си разградила егото вече, да, до известна степен, до голяма степен, да, ти, да, до известна. Ти ще преживя... Ти, ако синът ти беше така развит като тебе, щеше всичко да преживява със съзнание, щеше да има даже контрол върху тези халюцинации, които са като тези, които са без LCD, света е цял, знаеме, халюцинация. Просто без страх щеше да се отдаде той на тези халюцинации, да ги... Те не са толкова вредни, LCD, те не са вредни в този смисъл, вредни в смисъл страшни. Има едно друго, аз му забравих името, ще го проуча пак, което не трябва да се взима, защото ти вземеш ли го него, толкова отваряш съзнание, че... Толкова влизаш в сегашният момент, толкова много съзнание акумулираш, че вече даже не знаеш, че си го взел. И оттам можеш, ако си непробуден достатъчно, да изпуснеш контрола, и не знам какво става, защото аз не съм ги преживяла тези неща. Но казват всички, които взимат, пробудени. Ако взимаш, взимай го, ако си пробуден. Иначе, тези, които са ми разказали, непробудените, такива ужаси преживяват понякога, че... Защото егото е голямо, страхът е все още много голям.
и създават халюцинация с ужас. Да. А, много интересно. Ами да. Много интересно. Благодаря ти, Еви. Много, много интересни неща споделяш. В смисъл това, което е твоята лична практика, и просто нямам думи. Много, много интересно. Има много за учене, за практикуване. За практикуване, да. Това упражнение, което убиваш, в видео съм го дала, то от травматерапията, от тази германка, при която учих миналата година и преди това съм учила. Тя, тази практика е да само в мислите си да изразходиш гнева си, без да физически, съм казала, без физически да удраш и да биеш, а само в мислите си спокойно, доколкото можеш, и бавничко да набиеш или да убиеш някой, който много си му насъбрал, който много, да речем, мразиш. Какво имаш право по нейните упражнения, методика, да правиш този човек каквото си искаш, да го разчекнеш на кръст, да го нарежеш на парчета, и цялата тази кръв, примерно, ако си го убил, след това, както ти каза, това как съзнанието ти е разсъждавало, как ще изчистя кръвта, това ми напомня, не знам дали е така, на противодействието на нашето подсъзнание. Ами хубаво, сега изчистих до някъде, убих човека и така нататък. Ама сега как ще се отърва аз тук от, от уликите? С които сякаш не ти позволява, търсейки логични и точни изходи и решения, сякаш не ти позволява да излезнеш от тази ситуация. Да. Обаче е хубаво, ако стигнеш до такова запиране, тъй да се каже пречка, намери начин да изчистиш кръвта или там каквото си срушил маси. Може да си представиш само, че биеш по маса и че изчупваш. Не е нужно да убиваш човек. Просто да си изкараш яда. Но да. Разрешено е всичко. И да убиеш човек е разрешено. Но това нямах намерение да убивам. Просто така... Така се случи. Чудесно! По себе си. И започнах да се убивам. Боже Господи, аз не мога да повярвам, ама се случи и аз не го спрях. Обаче на вълни, как всичко излезна и ми стана много леко. Много леко ми стана. Усетих просто едни такива... Ми, ти ако знаеш немски, които знаят немски, отивайте на канала на Дани Шаав. Тя, разбира се, на семинарите казва много повече неща. Тези упражнения ги няма в нейния канал, защото тя ги продава. Всичките да, семинари са по 1500-2500 евро. Но от нея можеш много да научиш, ако знаеш немски. Знам гръцки, защото живеем в Кипър. Не, много малко немски знам. Да. И влизаме в Акаша и ще учим се. Точно. Да. С медитациите влизаме в Акаша и всички езици, които искаш, почваш да ги даунлоудваш. Сварям. Толкова много практики, които ти си дала, че то няма смисъл. Ме избираш ти само, които теб ти харесват, не се предпитвай. Да. Ти знаеш. Да. Точно така. То отвътре ме води. Точно. Така като ви слушам, нали, за това, както сме по ръкавчетата, общото съзнание, виж, нали, Бог, как се разбирава и така нататък, и за незнанието, ми е много някак си подредено, че идваме тука, точно за да живееме опитности и животи, които не знаеме какви да, са. Да. Ми да, точно. Ти създаваш нови животи, точно за да преживееш нови и, неща. Примерно, ако ти си бил си се издигнал в някой живот, така по-нагоре, душа, съзнание, обаче ти липсва, ето не си бил, примерно, не знаеш какво е душата на един убиец. Да, ще се върнеш като убиец. Ще се върнеш като убиец, точно за това не знам което е. А нали ние ще си кажем, но този е тук какъв е, ма той е много лош, той е материален, той е такъв, той е накъв. Значи не трябва точно към тия по-нищите неща да се отнасяме така като... И имам чувство тук, че какво се случва? Ние, някаква супер игра. Идваш тука, за да влезеш тая опитност, като си поставил за задача през цялото време да търсиш
пътя обратно, т.е. да извървиш път към твоето духовно, да се върнеш там, откъдето си тръгнал. И представи си колко е трудно за един убиец да си намери в този живот пътя към там... Духовното. Духовното, да. Е, може и да не намери. Може и да не намери, ама ще, се ще е дал и опитно си, ще е мръднал. То някак да стои на едно място в този живот. Може да слезе и по-надолу. Пак ще... Има, има, да, да. Мога да, може да стоиш на едно място, може да слезнеш и по-надолу, да. Така че, да. Всеки момент избора, който правиме. А между другото, имате ли, аз нещо съм изпуснала, Еви, обяснявала ли си за любов, какво е, и добрина, примерно, какво е? Ами да, в последните обясних, последното ми видео с спиралната динамика, семинар, обясних какво е добрина, какво е любов. Добрината е истинското добро, автентичното добро. Точно това е автентичното добро. Аз на думи го разбирам, ама смисъл... Това е като с енергията и със съзнанието. Приема... Не, автентичното добро е много лесно. Аз го обясних. Това е да бъдеш честен. Примерно, аз го обясних на семинара. Ако в момента си мъж, сега да кажем, той жените изневеряват. И изневеряваш на партньора си тайно. Спри да изневеряваш, за да можеш да изчистиш душата си, да, не душата си, ми да генерираш съзнание. Бъди честен, за да стигнеш до автентичната добрина на висшето ти аз. Спри да изневеряваш. Виж какво е да си честен с партньора си. Ако обичаш другия, кажи на партньора си. Обичам друг. Изчисти го това. Това, то не е замърсяване, но това е лошото. Ти твориш лошо. Бъди добър. Всичките такива лъжи, кражби и така нататък, които ги бях обяснила. Бре, това са Божиите заповеди, примерно да ги кажем. Те са създадени от кого? Нали са от нас? Ми да. Аз така да и това питам. Висшето съзнание как възприема нечовешкото? Добрината. Защото добрината спрямо нашите... Един човек може да е много добър за мен, за тебе, за Драган Петкан да е направил... А всъщност по отношение на самия себе си да си е направил жив самоубиец и престъпник. По отношение на самия него. Защото, да кажем, много неща не осъзнава или ги потиска, точно за да бъде добрия в очите на... Ема точно това обясних на семинара. Гледай да не си добър, това пак трябва да излизаш в мета, да се наблюдаваш. Прави ли сега добро на някой, за да бъда забелязан и за да ме мислят хората за добър, или го правя от чиста душа? Ама това, той не го осъзнава това, разбираш ли? Той не го осъзнава. Той със съзнанието си мисли, че е добър. Нали, че... А всъщност на подсъзнанието трупа, дали ще трупа гняв там спрямо, но съзнателно си казва: о, аз тия хора сега им давам това, това, това и аз съм добър за тях. И това се така живеят и мислят хората в синьото, които са още много, които са страшно егоистични. Да. Страшен егоизъм. Те не могат и да видят какво правят. Те не могат да видят всъщност, как да го кажа, те си мислят, както ти казваш, че... То, където има его, винаги има неосъзнаване на... И да. На емоции, на... Да, за това казвам. В крайна сметка всичко опира до отлюпване на егото. Защото тези, които са в синьото с голямо его, те не знаят, че не са добри. Много хора: а, аз съм добър, аз на всички правя добро, пък никой не ме зачита и такова. А пак е егото. Когато правиш истинско добро, не чакаш някой да те зачита. Когато си автентично добър. Казах ви преди: хвърли и в морето доброто, като го направиш. Аз така ме мислиха за луда, преди като работих горе в Хамбург на басейна, като видя колега, че, нали, сме треньори и влизаш във водата с курсисти, с деца, като видя някой, че е болен, че подсмърча, че е дошъл с температура на работа, му казвам: ще ти поема курсовете, ако не ти се влиза. Той си взима парите. Аз не го правя, за да взема някакви пари. Той си печели парите, отиват си при него, но аз му казвам: тая седмица ще работя за теб, ще ти вземе и курсовете, за да не влизаш във вода, за да оздравееш. И той ми казва: ах, ти какво искаш в замяна?
Той си мислеше, понеже е 10 години по-млад от мене, че аз сигурно искам секс. Представяте ли си? Той си мисли, той не може да проумее, че някой може да ти направи добро, без да иска нещо. Да, в смисъл. Ти се очудваш, обаче пък да. Та... Той не е стигнал до това, че може да направи на някой добро, без да му иска пари или без да му иска обратно. Какво ще искаш в замяна? Един вид, да не би па да искаш секс от мене. Викам, а ти луд ли си, бе? Просто ти помогна, защото ти виждам червения нос и че си с температура, бе. Глупчо. И той тогава просто се отпусна с мен и ме заобича като колежка, защото видя, че съм добър човек. Просто не, че той започна и той така да се държи, не го знам изобщо. Тогава не сме се виждали, но това е истинското добро, исках да кажа. Направи добро, без да очакваш. И то се прави от сърце. И не го очаквам. Той беше такъв игнорантен, не го изчи. Изобщо не го направих, за да той да ме захаресва или да ме каквото и да било. Нищо, като колежка. Да ме... Нищо не съм очаквала. Аз го знаех, че той е абсолютно игнорантен, егоист. Такъв, който няма да си види никога по-далече от носа. И за това не го направих, за да той да ме хареса. Изобщо не ми е пукало дали ще ме хареса. Това е, защото говорихме за истинското, автентичното добро. Да, това исках да кажа. Автентичното добро, моето, сигурно е по-различно. Макар, че би трябвало, колкото все пак, като сме общо съзнание, като се издигаме горе-долу, така да сме на... да имаме еднакви виждания за доброто, за автентичното добро, но ми е интересно едно чисто, изчистено от човешките закони, догми, постулати и така нататък, съзнание, как вижда точно любовта и автентичното добро. Еми, без това се изживя... заповедите Божиите, без егото, как... ако си го усещала или пък си го представяш? Не си го представям и съм го усещала. Когато влизам в това съзнание, което съм сигурна, че аям, че е Бога, когато ми вибрира гръбначния стълб и главата и шум, влизам в него, там ти го дава тази, ти се дава да се осъзнаеш. Ти си Бог, такова съобщение идва. Ти си Бог, ти си любов и тази любов я усещам тогава. И тя казвам също, не може да се обясни. И това е доброто, което също не може. Аз съм сигурна, че не може наистина да се обясни добро, какво е автентичното добро, какво е автентичната любов, тази истинската, без корисната. И затова казвам, когато обаче се развием някой ден, всички ще знаем какво е, защото ще се докоснем до истинската си същност, до този Бог, който сме. Дали пък наистина това не е, не прави това, което не искаш да ти се случва на теб? Може би. Защото като Бог, който като част от него, ти знаеш какво знаеш, не знаеш, не искаш да ти се случва. Да. Значи точно по този начин смятам, че не прави това, което не искаш да ти се случва. Да, това наистина... Да, е, това си важи, това си абсолютно важащо, нали? Там 10-те Божии заповеди. То си важи, разбира се. Бе, какво да ви кажа? Истината е любов и доброта. Друго няма. Друго няма. Това е дълбоката истина, до която ще стигнем. Ние сме тази любов и доброта. Тук чрез егото сме разделени и виждаме нещата по съвсем различен начин. Но ще кажа от моите гледна точки, това е интересно. Това е много интересно. Да ги преживееш тия тежки неща, да преживееш... Да. Това е между другото такова време сегашното, когато, не знам... Ясно е, че след години нищо няма да бъде такова като сега. Да, никога няма. А всичко ще е тръгнало от сегашното време. Най ще бъдат тия промените големите. И затова времената са доста такива натоварени с доста... За мен е честно казано, както казваш, ти са добри и наистина така искам да ги приемам като... добро време. Не тежки времена, не знам, не искам да им лепа този... Не, аз не ги виждам като тежки. Аз ги виждам, това е много добро време. Да. Толкова не, много научаваме. По
принцип хората, нали, така ги възприемат сега. Че... Еми, аз на хора, като ги видя и ги чуя, че са тежки, аз не им го и махам това. Аз не казвам, бе, стига, бе, лекви, хубави времена. Аз като го видя, че някой си е тежичък и иска да си е тежичък, си казвам, даже казвам, да, не е лесно, но аз си реагирам като нормален човек. Поддържам едва ли не неговата халюцинация, че всичко ужасяващо. Какво да му кажеш? Аз имам приятелка такава, вчера бяхме заедно. Тя за нея, тя само мъже и вика, бе, спри да се оплакваш, бе, не мога да те слушам повече. Мъже и го казва, но тя не вижда, тя за нея. Това не се оплаквам, тя казва, това са факти. Тя вижда по друг начин. Съпротивата винаги дава енергия. Те затова, нали, ти самата кажеш, не се съпротивлявайте, а приемете и се. Ето сега, като ти тръгнеш да спориш с някой, о, ти все едно го поливаш с вода и срещу тебе... И да, и израства. Точно така. Без съпротива и без такива сили. Да. Интересно. А това за енергията, то всъщност няма значение има ли енергия или няма. Когато лекуваш някой, примерно с райки, ще дойде време, може би след стотина години, когато няма да казваш, сега ще те лекувам с райки или с специална енергия, ами ще те лекувам със съзнанието, което съм, защото аз го генерирам. Разбирате ли, нещата няма да се променят. Хората пак ще лекуват други хора чрез енергия, но не с това обяснение. Енергията тече така, квантовата физика каза, че тук така се вибрира. Това са... Аз вече не ги слушам тия глупости. Това е в момента удобното за... Да, това си го използва, използват си, нека си го използват, но да ми обясняваш истинската ми същност чрез енергия, това вече няма никакъв смисъл, защото за истинската ни същност енергия не съществува. Тя не можеш да я обясниш с енергия, както не можеш да я обясниш и съвсем с математика, до някъде. Но не... Не знам, може би те казват енергия на това, което съзнанието насочва като... Съзнанието е пак някакъв вид нали вибрира? Както не, се... не вибрира, дори това не прави. Добре. Не вибрира. Съзнанието е, както обяснихте, тези вибрации, които ги виждат квантовите физици, те също ги сътворяват в момента на виждането. Затова не можеш да обясниш истинската същност, която е над тези вибрации, извън квантовата физика. Затова казвам, излизаш от догмата и виждаш какво има зад нея? Какво си скрил ти с тия вибрации? Въпросът е, че съзнанието го има. Моята халюцинация, това съзнание създава нещо, което да. Аз наричам енергия. Можеш да го наричаш, енергия. Да. И тази енергия отива, виждам я, мога да я контролирам, да влезе в теб, да те излекува, да отиде в генератор, да го задвижи, разбираш ли? Въпросът е, че... Едно и също съзнание в момента хората му дават удобна вербална форма или там друга така материална форма, която за това време е най-приемлива, дали на определени хора, дали на самото време, това да не го коментираме, да, но да. Нали, го назоваваш и му слагаш там или му даваш роля или име и това е, съзнанието го обличаш с тази с думата Де. Енергия. Ми, да. Ако искаш, можеш да го обличаш. Да. Както искаш. Аз казах, ако тръгнеш да лекуваш някой със съзнанието си, можеш да си мислиш, че това е твоята енергия, ако това ти помага. Аз и доскоро, и аз така си мислих, че си контролирам енергията, че и така нататък. Всичките ми медитации. Но като знам вече, че логично всъщност няма никаква енергия, че това го казват вече и учените, излезли извън догмата на квантовата физика, няма нужда да ги обяснявам нещата с енергия, но ако съм сега една лечителка по райки и искам да си задържа тази райки енергия, ще си продължа с... Ако искам да си остана на това ниво, да си казвам на хората, ето сега ще ти подобря енергията, но един ден ще дойде един доста просветен човек и с акумулирано съзнание, и ще ми каже, абе, тая ли ще ме лекува, дето и тя още не знае, че няма енергия, тръгнала тук да ми лекува с енергия, един ден ще има вече толкова пробудени, че няма да идват при тебе да ги лекуваш, ако му обясняваш с тези
Те няма да идват по принцип да ги лекува, защото те като са толкова пробудени, ще се оправят сам. Дето викат спасти. Да, но и ако знаеш, както аз сега, няма да отида някой да ми лекува с райки, защото или с каквото и да, с райки, оглавам, защото най-лесно се сещам за него. Има най-различни методи. Няма да отида, защото аз и знам, че съм силно съзнание, което може само да се лекува. Точно така. А те и огромна част от сегашните лечения са на типа на плацебото и ти като съзнаваш това, какво да правиш там? И какво са числата? Защо казвам? Числата без съзнание няма да действат. Обаче хората казват, да, но аз не съм се концентрирала, само ги написах и пак действаха. Ами да, защото ти си това страхотно съзнание, което и без да го мислиш, и без да се концентрираш, правейки го, действа. Разбираш ли? Дори да не си седнал, дай да се концентрирам сега, да медитирам с числата, ако са ти подействали, пак съзнанието ти го прави. Не го прави някой друг, не го прави числото. Това е така, но наистина трябва да си с открито, развито съзнание. Иначе, както сме, както казваш ти в червената... Така мисля и аз. Така мисля и аз. Или да, в 3D-то, това няма да ни се получи. Смисъл, ние може да го повярваме на типа на пласебото, че работи числото. Да. И като проработи, защото от вярата ни то ще проработи, обаче ако отвътре нищо не променяме и не надграждаме и не отиваме със съзнанието нагоре, този проблем, който примерно днес ма боли ръка, утре ще ма заболи стомах, крак, нещо друго ще ми се случи, работа ли ще изгубя, не разбирам. Просто ще трансформира от една форма в друга и ние ще си играеме само на такива рейки, мрейки, числа, да търсиме. Тянчето си излезе, да. Еми, така може да си говорим още много дълго. Да. Това особено за числата. Аз ще направя във видео числата. Много често си мисля да оставя групата, да не се занимавам, защото аз, понеже също се занимавам с числа и виждам какво е, първо ти се възхищавам на... Защото аз също искам, нали, да помагам на хората. Да. Но хората не искат да им... Те по-скоро не искат или не разбират, че това не е помощ. Такава каквато... даже не, да не си направиш труда да потърсиш. Да. Какво точно търсиш и защо го търсиш? Нещо като козметично, там да замажеш, да... Да, не разбират смисъла. Да, не разбират смисъла. Но не знам дали защо трябва да го... Нали, нещо, което си направила, айде да не го... да не я развалям груп. Аз няма да я изтрия напълно, защото хората им могат да си търсят числа и така. Да. Още не съм решила нищо, но последните дни така се позамислям и си викам... Малко се обърна там, като отивам в магазина и трябва ми хляб и това, онова. Дайте меса, защото, примерно, Ерик, какво си ми предстои? Дайте меса това, защото Ерик, ми да, тото някаква като че ли много обезмисля нещата. Обезмисля, да. Ти вместо да се посвети, някак си да го изживееш целият точно. Точно за това мислих да се да спирам, защото вместо да се позамисля и да кажеш какво ми трябва, дай да се доверя на интуицията си, дай да се науча интуицията да си развивам, дай да видя кое число най-ми харесва, дай да видя кое ми е най-симпатично, дай да се опитам. Точно това, което и вие казвате двете, вместо да... Как да го кажа? То вие го казахте. Просто, да, малко собствено, не дай ми число за това, дай ми число за това и след това не работят. Едно като в един магазин, дай ми сири, не дай ми салам. Също работа. Няма, нали? Няма никакъв смисъл. Те ни придобиват някакъв дълбок смисъл. Просто защото е така, защото нещо изтраква. И, нали, трябва, сега на момента ми трябва, но трябва да го имам това нещо. Да. Ама не е така. Има се смисъл. Всяко нещо създадено по този начин си има някакъв смисъл и трябва... Сигурно, аз това търся още смисъл да не излезна от групата. Смисъл търся още всеки ден, който се събуде, си викам, има ли смисъл изобщо да стоя в тази група и какво изобщо... Ами, щом се задържа повече време, може би смисъл го има, но за хората, които им трябва, които по някакъв начин не са да търсят дълбокия смисъл, сега
другите, които са примерно покрай това, нали, намазват деца, казва, нали, под, да, под тая форма, но или го разбират. А, да, що ти на кой давай сега всички ще отслабваме с това, че то очакаме човек ти и това да не е. Точно за всички се едно е едно и също. И... Да, край вече ти трябва от утре 10 кила надолу. Чакай, то... Ама не, аз за това сега ще ви кажа нещо друго, че поне го чета сега, колко истина не знам, но в групата на Грабово и Немската, те са две немски групи, в които съм, на тия двете германки, точно за числото за отслабване, една жена, няколко жени пишат, бе, откакто от вчера започнах, нова съм в групата, значи тя не е изучавала много числата, започнах с това число за отслабване и наистина апетит нямам, бе, хора, чувствам се добре, не ям, не преяждам, просто за това си мисля, бе, числата може да помагат и без безкрайно много да се отдаваш. Да. Вярване. Тя даже казва, но, някой каза, аз даже и не вярвах, но ето, не ям и отслабвам и то, смъквам килограми, това, което от години се боря да го махна, сега изведнъж стана. Това го прочетах точно вчера и си викам, бре, мамо стара. И не си мисля, не лъжат такива хора. Поне така си мисля аз. Ама това е добре да се проследява какво се случва. Да, това. Точно за това проследявам такива публикации и казвам, ако нещо на някой е помогнало, пишете в групата, разкажете, да видиме, да проследиме, трябва ли много да се работи със съзнанието. А в нашата група няма такива. В нашата група е само дайте ми число и край. И... Да, нещо... А, по-друга. има. Сигурно има, да, такива. Те сигурно не говорят много и не пишат много. И това имам предвид, е. Да, да. Делят, това исках да кажа. Но исках да кажа, че... Може би с числата, които са в самата група на Грабово и там, където казваше немската, да. Вероятно хората, които им се случва това, нали, с безапетитието, смисъл такъв, че няма го това обсебване. Не, аз 100% това ще отслабна, да речем. Или пък тая поддържа тая лудост, дието, нали, или пък в едната крайност или в другата крайност. Примерно, подхвърля нещо, да, вярва го, нали, по някакъв начин, но може би чак толкова не се вниква в нещата, нали, не го поддържа на всяка цена, нали, аз трябва да отплавам, да, нали, толкова пъти съм повторила, аз те ето не съм. Да. Вероятно, това има някакво значение, може би за това се получават нещата. Може би, да, защото не нямат вътрешно съпротивление или може би защото не се вкопчват. Да. Ами просто да, спокойно, да, без съпротивление използват числата, без дори и да се замислят много, но пак казвам, без да се замислят, но съзнание, въпреки това, те са това съзнание, което без дори те да го осъзнават, числото им действа. Защото като подсъзнанието, което всъщност работи без ти да го осъзнаваш. Но то това е осъзнаване, в смисъл, аз това число го взимам, да, защото искам да го взема. Това е моето осъзнаване. Да. И приемам, че ще, приемам, че ще и повече не го мисля. Да. Значи, осъзнав, няма да търся. Ама то сега дали, имам ли гаранция дали ще работа? Я чакай тук, това не прекъсна. Да. Някой дух проработило ли? И така, да, и само да си търся подволата, ли? Точно. Да. А може би така едва и щастието, не, като не се обсебваш от... Ма, разбира се, нали, имам видеа, аз съм дала медитации, даже да спреш да искаш неистовите желания да ги пуснеш. Пуснеш ли ги, щастието идва при тебе. Не искай да запазиш, днеска писах на една жена, не искайте да върнете партньора си с число, ами пуснете, намерете си число за да се обичам себе си, да се самоуважавам или нещо от този род. Пуснеш ли го партньора, не искаш да го връщаш, на мен ми се е случвало, затова казвам, аз го преживях много бързо, този партньор, и го, в момента, в който го пуснах, на другия ден спеш пред вратата, искаше да се върне при мене, не искаше никоя друга жена. Просто, защото го пуснах и не исках непременно, първо, разбира се, се тръжках 3 дена, и след това ми мина, и като ми мина, той вече се върна. Бях много млада още. То това е, нали, да не го искаш обсебващо. Да, обсебващо, да няма обсебване, да. Може да си купиш
същото разстояние, от метър равнината, обичаш си го. Обаче това са трудни неща за егото ни, нали, да свикнеш, да живееш така съвсем без его. И така, милички, айде да свършваме. Айде, милички. Само ми кажи, говореше, че сега, нали, за тия... Е, сега последните неща, които си говорихме за спиралната гимнастика и каза, че... Спиралната гимнастика, да, теория. Да. Че правиш някакви последните медитации, за които, нали, това ти разширяват. Кои имаше предвид? Еми, аз не съм ги още публикувала, аз ги пиша. А, ти не си ясно. Не, не. Мислех, това, че... Това са медитациите, които са, с която излезнах и на смисъл влезнах в състояние да... Брат ми го създаде. Да, да, да. Защото за... така си отворих, той е за отваряне на съзнанието. Тя не е, за това казах, ще направя нова генерация медитации, които не са като тези, дай да си легне и да си чувствам енергията и да си подигам енергията. Ами съвсем различни, отваряне на съзнанието и пускане на предразсъдъци. Mm-hmm. Това е интересното. И като чувстваш се като Бог, чувстваш се, не мога да би обясня, просто разкошно. Нищо не ти тежи, нищо. И така, милички. Ще ги направя медитациите и ще са отворени за всички, за да могат всички да си гледат. И може би ще, по този начин ще намерим нов начин да се развиваме и да се развиваме. Да, това е най-добрия начин. По-добри. И даваш. А който иска и може и желание да вземе, взима. Толкова. Взима, да. Който не иска, няма да вземе. И това е чудесно. Няма проблем. Точно. Да. Защото, както ти каза, точно такива хора все още трябва да съществуват. Да ги халюцинираме и тях. Които са по-неразвити духовно. Добре, много се радвам. Наистина, така не си бяхме говорили. Да, да. Толкова. В дълъг разговор, обаче много смислен разговор с такъв поучителен. И поучителен, аз се уча. Всяко изказване от вас уча. То всичко се учи. Ти тръгнеш и искаш и да учиш, учиш от абсолютно всичко. И така, милички, така много хубаво. Аз и аз нямам с кой да си говоря тук на такива теми. Затова беше хубаво да се срещнем. И ще опитам другата седмица да но жегата да спадне, че с тези сега е колко часа, все още е жега, 9 часа без 10. Днеска беше 54 градуса и аз направо се пържа като наденичка. Ще правим медитация срещу жега. Жегите, да. Добре, значи, казвам ви благодаря на първо място и ще се видиме скоро. Ние безкрайно. Аз де. Чакай, че и аз. Най си говорим все на ние, на ние. На едно съзнание. Да, едно съзнание, да. Нещо ми показва. Ага. Ами чао, пожелавам ви приятна вечер и чакам с нетърпение. Следващата среща. Ще опитам другата седмица пак за нещо интересно. Не си ги слагай като трябва. Точно, да. И аз така. Точно ти стане. Да, точно така. Ако стане, стане. Да. Добре, милички. Чао. Всичко хубаво. Приятно вечер. Чао, Поли. Чао, Силвен. Чао. Чао. Чао, чао. До скоро.